Сан Андреас писта 1. Алистър Маклейн, син на шотландски свещеник, е израснал в планинската част на Шотландия. През 1941 година, 18 годишен, постъпва в кралските военноморски сили. Двете и половина години служба на Крайцер по-късно стават основа за първия му роман Крайцерът Юлисис Звезда-Звезда, документален разказ за морски боеве. След войната завършва английска филология в университета в Глазго и става учител. През 1983 година получава титлата доктор по литература от същия университет. Алистър Маклейн е всепризнат писател със свой стил. Той е написал 29 романа, световни бестселери. Много от тях са филмирани, Оръдията на Наварон, Вятър 10 бала от Наварон, Дръзки орли и Островът на мечките са сред най-известните. Умира през януари 1987 година. Алистър Маклейн, Сан Андреас, роман, преведе от английски Юри Лучев, Варна, 1994, за художественото оформление на корицата е използвана картина на Айвазовски, копирайт запазено право Алистер Мацлеан, 1984 Printed and Bound in Great Britain by William Collins Sons Co. LTD, Glasgow Co. Antia, Варна, издателство Royal 77, Варна, 1994 Юри Лучев, преводач, 1994 ИСБ 954-8005-75-1, предпечатна подготовка ТИ, Варна печата Багар, Велико Търново, сканирал и обработил, Сергей Дубина, файлов източник, zaknigi.com, 27.03.2014 година. Пролог. Тази история съдържа два отделни, но взаимосвързани елемента. Търговския флот официално, търговската марина с мъжете, които служеха на така наречените кораби средна точка Либърти звезда апостроф, и частите на германските въоръжени сили, действуващи под вода, над вода и във въздуха с единствената задача да издирват и унищожават съдовете на търговския флот заедно с техните екипажи. При избухването на войната през септември 1939 година британският търговски флот бе в твърде лошо, или по-точно казано окаяно състояние. Повечето от корабите бяха стари, голяма част от тях непригодни за плаване, а някои представляваха просто ръждясали, постоянно авариращи корита. И все пак, състоянието на тези съдове бе направо добро в сравнение с невъзможните условия на живот на тези, чиято зла участ бе да служат на борда им. Причината за жестоката занемареност, както на корабите, така и на хората може да се изрази с една единствена дума – алчност. Тогавашните корабособственици, както немалко и от днешните, жадни за пари и изцяло обрекли се на своята върховна жрица, гледаха да грабнат печалбата на всяка цена, стига само тази цена да не е за тяхна сметка. Централизацията, преминаването на сливащи се монополи в малък брой ненадминати компании, бе паролата на ония дни. Докато заплатите на екипажите биваха орязвани и жизнените им условия свеждани до нивото на скотското съществуване, собствениците, както и някои от директорите на тези компании и значителен брой внимателно подбрани и привилегировани акционери, дебелееха неудържимо. Диктат на собствениците, упражняван прикрито, разбира се, бе почти абсолютен, корабите бяха техни лични феодални имения, а екипажите – крепостни селяни. Ако някой крепостен се разбунтуваше срещу установения ред, за него настъпваха черни дни. Звезда вид 10 000 тонен товарен кораб, строен в голям брой през време на Втората световна война, Б.П.Р. Единственото, което му оставаше, бе да напусне своя кораб и да изпадне в бално забвение, тъй като автоматично влизаше в черния списък, а безработицата в търговския флот бе голяма и малкото свободни места се заемаха от готови да се подчиняват крепостни. На брега бе същото, а и за един моряк е извънредно трудно да се приспособи към начина на живот на сушата. Бунтовникът просто нямаше къде да се дене. Затова бунтовници се срещаха твърде рядко. Голямото мнозинство от моряците си знаеха мястото в живота и предпочитаха да не го напускат.
Официалните исторически справки поукрасяват истинското състояние на нещата или най-често изобщо го отминават с мълчание, едно напълно понятно късогледство. Отношението към търговския моряк между войните и особено през Втората световна война, не е от най-славните страници в британските военноморски анали. Сменящите се едно подир друго правителство в периода между войните знаеха отлично какви са условията на живот в търговския флот, би трябвало да са по-глупави от обикновеното, за да не знаят, и, за да запазят репутацията си, лицемерно прокарваха правилници, съдържащи изисквания относно настаняването, храната, хигиената и безопасността. И на правителствата, и на собствениците им бе пределно ясно, за радост, особено на последните, че правилниците не са закони и че един правилник не може да бъде законно задължителен. Препоръките, защото тези правилници не представляваха нещо друго, биваха пренебрегвани изцяло. Някой съвестен капитан, който опитваше да ги приложи, често се оказваше без подчинени. Писмените свидетелски доклади за битовите условия на борда на корабите на търговския флот в годините непосредствено преди Втората световна война няма основания тези сведения да бъдат поставени под въпрос, тъй като всичките са еднакво тягостни, описват просешката примитивност и мизерия на моряшките спални помещения. По мнението на някои санитарни инспектори, в определени случаи тези помещения не били пригодни за обитаване и от добитък, камо ли от хора. Те били тесни и лишени от всякакъв комфорт. Палубите били мокри, дрехите на моряците също, а дюшеците и одеялата, там, където подобен разкош изобщо съществувал, просмукани от влага. Хигиената и смъртността при моря се колебали в пределите на примитивното и несъществуващото. Студът прониквал навсякъде, а отоплението, ако не смятаме пушека и вонящите печки с въглища, било рядкост, както и вентилацията. Колкото до храната, която според един писател не биха яли дори в приют за просяци, тя била още по-лоша и от битовите условия. Горното може да звучи невероятно или най-малкото пресилено, но не е така. Обвинения в неточност или преувеличаване никога не са били отправени към Лондонския институт по хигиена и тропическа медицина или към Главното управление по движение на населението. В една справка на института от преди войната категорично се посочва, че смъртността под 55 годишна възраст е два пъти по-голяма сред моряците, отколкото при останалото мъжко население, а статистиката, изготвена от управлението, показва, че смъртността тип моряците от всички възрасти е с 47% по-висока от средната за страната. Причините за това били туберкулозата, мозъчните кръвоизливи, язвите на стомаха и 12-пръстника. Разпространеността на първото и последното от тези заболявания е нещо разбираемо, и не може да има никакво съмнение, че тяхното съчетано действие до голяма степен е допринасило за необичайно честите случаи на сърдечен удар. Главната причина за тази висока смъртност несъмнено била туберкулозата. Ако човек се погледа из Западна Европа днес, където туберкулозните санаториуми са един, за щастие, бързо изчезващ вид, ще му бъде трудно да си представи какъв би че била туберкулозата само преди едно поколение. Не че човечеството изцяло се е отървало от нея в цял свят, в много слабо развити страни тя си остава същия ужасен и смъртоносен бич, а до първите години на нашия век туберкулозата е била убиец номер едно и в Западна Европа и Северна Америка. Това вече не е така, тъй като учените изобретиха средства да укротят и унищожат туберкулозния бацил. Но през 1939 година откриването на хемотерапевтичните агенти, рифампина, параминосалициуната киселина, изониазида и особено стрептомицина, все още е било далеч отвъд хоризонта. И тъкмо на тези нападнати от туберкулоза моряци, мизерно настанени и отвратително хранени, разчиташе Британия за доставката на храни, нефт, оръжие и боеприпаси до нейните брегове и бреговете на нейните съюзници. Това бе каналът, артерията, пътната връв, от който Британия зависеше изцяло. Без тези кораби и хора Британия със сигурност щеше да загине. Заслужава си да отбележим, че договорите на тези мъже приключваха с попадението на торпедото, мината или бомбата. По време на войната,
както и в мирно време, собствениците защитаваха печалбите си до смърт. Заплатата на моряка безцеремонно се прекратяваше, щом корабът му потънеше, без оглед на това къде, как и при какви невъобразими обстоятелства. Когато някой от корабите му бъдеше потопен, собственикът не ронеше горчиви сълзи, понеже корабите му бяха застраховани, а често и доволно добре застраховани. Когато потънеше корабът на моряка, той биваше уволнен. Правителството, адмиралтейството и корабособствениците от ония дни би трябвало дълбоко да се срамуват от себе си. Ако са се срамували, то те мъжествено прикриваха тързанията си. В сравнение с репутацията, славата и печалбата, битовите условия и ужасите на смъртта при моряците от търговския флот наистина представляваха твърде второстепенна грижа. Народът на Британия не може да бъде обвиняван. С изключение на семействата и приятелите на моряците от търговския флот и прекрасните доброволни благотворителни организации, създадени за да подпомагат оживелите подобни хуманитарни напани, не занимаваха умовете на собствениците на Уайтхол, малцина знаеха или дори подозираха какво става. Както път на връв, канал и артерия, корабите либти не отстъпваха по нищо на корабите на британския търговски флот. Без тях Британия със сигурност би претърпяла поражение. Всичката храна, нефт, оръжие и боеприпаси, които през океанските страни, особено САЩ, бяха готови и желаеха да доставят, биха били безполезни без кораби, които да ги превозват. След по-малко от 2 години война и за слепите стана очевидно, че поради крайната овехтялост на корабите на британския търговски флот, съвсем скоро няма да останат никакви съдове способни да пренасят каквото и да било, и че Британия неизбежно и в не много далечно бъдеше, ще бъде принудена да се предаде поради глад. През 1940 година дори и несломимият Уинстън Чърчил изгуби надежда за оцеляването на страната, камо ли за победа. Периодът на отчаянието му, както обикновено, бе кратък, но Господ е свидетел, че причини за него си имаше. В продължение на 900 години Британия, единствена от всички страни в света, не беше завладявана, но в мрачните дни на войната чуждото нашествие изглеждаше не само опасно близко, но и неизбежно. Като се върнем днес 40 и повече години назад, оцеляването на страната ни изглежда немислимо и невъзможно, а ако фактите бяха станали публично известни, това сигурно нямаше да бъде така. Загубите на Британия по море бяха ужасяващи и надминават и най-богатото въображение. През първите 11 месеца на войната Британия загуби първо римско 500 000 корабен тунаж. В ранните месеци на 1941 година средните загуби бяха към 500 000 тона. През 1942 година, най-мрачния период на войната по море, на дъното отидоха 6 250 000 корабен тунаж. Въпреки че британските корабостроителници работеха на пълни обороти, те успяваха да покриват само една малка част от тези огромни загуби. Това, заедно с факта, че броят на операционните подводни лодки в същата тази мрачна година се увеличи от 91 на 212, водеше до извода, че по закона за непропорционалното увеличение на производителността, британският търговски флот ще прекрати своето съществуване, освен ако не стане някакво чудо. Чудото се наричаше кораби Либърти. За всеки, който си спомня тези дни, терминът кораби Либърти е непосредствено свързан с Хенри Кайзер. Кайзер при онези обстоятелства бе наистина ирония на съдбата, че името му съвпадаше с титлата на покойния германски император, бе неоспоримо гениален американски инженер. Кариерата му до тогава бе наистина впечатляваща, той беше ключова фигура при изграждането на язовирите Ховър и Кули и мостът в Сан-Франциско. Съмнително бе дали Хенри Кайзер може да проектира дори и гребна лодка, но това бе без значение. Във всеки случай той разбираше от сглобяеми елементи и модули повече от когото и да било по света по онова време и без колебание разпращаше договори за изработка на части на заводи в Съединените щати, отстоящи на стотици мили от морето. Готовите части се извозваха за сглобяване в корабостроителниците, най-напред в Ричмонд, Калифорния, където Кайзер ръководеше компания, а после и в други корабостроителни заводи под контрола на Кайзер.
Оборотът и бързината на производството на Кайзер бяха невероятни. За строенето на търговски кораби той направи онова, което направиха поточните линии на Хенри Форд за модела Форта. До тогава серийното производство на океански съдове бе считано за неприемлива идея. Погрешно, макар и разбираемо, бе широко разпространеното убеждение, че корабите Либърти са проектирани в канцелариите на кайзеровите корабостроителници. Проектът и прототиповете всъщност бяха английски, създадени от проектанти на корабостроителите Д.Ж. Л. Томпсън от Нортсандс, Съндърланд. Първият от бъдещата наистина дълга серия, Ембасич, бе завършен през 1935-та. Добавката Либърти се появи едва след 7 години единствено на корабите, построени от Кайзер. Ембасич, 9300 тона, с полегат носи за облена кърма и с трипарни машини с трикратно разширение, използващи въглища, не би получил награда за естетически качества, но Д.Ж. Л. Томпсън не се интересуваха от естетика. Целта им бе съвременен, практичен и икономичен товарен кораб, и успехът им в това бе достоен за възхищение. Още 24 подобни съда бяха построени преди избухването на войната. Те бяха строени в Британия, Съединените щати и Канада, но най-голямата част от тях – в корабостроителниците на Кайзер. Корпусните проекти останаха еднакви, но американците внесоха две изменения, считани от тях самите за усъвършенствувания. Едното, използването на дизелово гориво вместо въглища, наистина можеше да се нарече усъвършенстване, но другото, касаещо настаняването на офицерите и екипажа, едва ли. Докато канадците и британците поддържаха първоначалното виждане жилищните помещения да бъдат разположени на носа и кърмата, американците предпочитаха да настанят целия екипаж, офицерите и навигационния мостик в една надстройка около комина. Това след дъжд, качулка се оказа груба грешка. Американците сложиха всичките си яйца в една кошница. Тези съдове имаха и въоръжение, но крайно недостатъчно. Разполагаха с 4-инчови зенитни оръдия за 12-фунтови снаряди, но нито едните, нито другите бяха кой знае колко ефективни, а също така и бофори и скорострелни орликони. В ръцете на обучени матроси последните бяха смъртоносни, но обучените матроси се брояха на пръсти. Имаха също така и най-различни чудновати приспособления, като например, изстрелвани с ракети парашути и кабели с прикрепени към тях кълбета жица и гранати, които бяха почти толкова опасни за хората, боравещи с тях, колкото и самолета, които бяха предназначени да свалят. Някои от корабите бяха съоръжени с изтребители Харикейн, изхвърляни с катапулт, най-близкото подобие на самоубийствените японски самолети камикадзе на въоръжение в Британия. Пилотите, разбира се, не бяха в състояние да се завърнат отново на своите кораби. Оставаше им да избират между двете еднакво нерадостни възможности, или да скочат от самолета, или да се разбият с него в земята. В зимния Арктически океан процентът на оцелелите не бе много висок. По въздух, по море и под вода, майсторски, решително и жестоко, германците си служеха с всички възможни средства за унищожаване на конвоите на търговския флот. Те използваха главно 5 вида самолети. Образец за конвенционален бомбардировач бе Дорниер, който летеше на предварително зададените височини и хвърляше бомбите си на серии. Това бяха полезни самолети и постигаха определени успехи, но не бяха особено ефективни. Много по-силен страх всяваха самолетите Хайнкел, Хайнкел Трето Римско и Штука. Хайнкел бе торпеден бомбардировач, който летеше до сами морската повърхност и изстрелваше торпедото си в последния възможен момент, после се възползваше от олекването си и прескачаше кораба, който бе атакувал. Тези самолети притежаваха необичайно висок имунитет срещу обстрел. Когато артилеристът на борда на търговския кораб погледнеше през визиора на своя орликон, бофор или двуфунтовото автоматично оръдие, то в този момент мисълта, или аз него, или той мене съвсем не допринасяше за онова хладно съсредоточаване, което би му било от жизнена полза.
През арктическите зими тези торпедни бомбардировачи нямаха големи преимущества, особено по отношение на сърцатите, но злощастни пилоти, които ги управляваха, от студа изстрелващите торпедни механизми често замръзваха и натежалият от леда самолет не успяваше да се издигне над своята цел. Но за нещастните екипажи бе все едно дали торпедото се движи към тях само или заедно с самолета, който ще се разбие в кораба им, и в двата случая резултатът винаги бе еднакво опустошителен. Хайнкел Трето Римско представляваха наводни бомбардировачи. Те бяха високо ефективни, излагаха пилотите на далеч по-малък риск, и беше почти невъзможно да бъдат свалени след като веднъж са се освободили от бомбения си товар. За щастие на търговския флот германците нямаха много от тези високо специализирани самолети. Штуката, пикиращ Юнкер 87 с крила напомнящи крилата на чайка, бе най-страшна от всичките. Обичайната им практика бе да летят на голяма височина в хоризонтален бой наред и после един по един да се отделят от ятото и пикират почти вертикално надолу. 40 години по-късно моряците и войниците германците използваха Юнкер 87 навсякъде, където се водеха бойни действия, преживели подобни атаки. Все още си спомнят и анимескните крясъци, когато пилотите на штука включвали сирените при главоломните си пикирания. Звукът им бил, меко казано, деморализиращ за екипажите на противовъздушните оръдия и до голяма степен снижавал точността на огъня им. В кралската флота използвали прожектори, обикновено 44 инмови, за заслепяване на пилотите, но те започнали да носят слънчеви очила, които превръщали ослепителното зарево в малки точици светлина, даващи им възможност за още по-точен прицел. От гледна точка на германците штуките имали само един недостатък, били с малка далечина на полета и действали ефективно, само срещу конвой, придвижващи се северно от Норвегия на път за Мурмански Архангелск. Но колкото и странно да е, най-ефективното въздушно оръжие на германците бе непредназначение за бойни действия в Окевулф Кондор 200. Наистина, той можеше да носи 250 кг бомби и имаше внушителен брой картечници на борда си, но без бомбен товар и с допълнителни резервуари за гориво той се превръщаше в незаменим разузнавателен самолет. За тази сравнително ранна летателна епоха в началото на 40-те години, неговата далечина на полета бе забележителна. Кондорите летяха почти ежедневно от Тронтхайм, в окупираната от германците Норвегия, по край западните брегове на британските острови до окупираната от германците Франция. Но което е по-важно, те контролираха Баренцово море, Гренландско море и най-лошото от всичко, датския пролив между Исландия и Гренландия, през който пътуваха за Русия канадските и американските конвой. За тях появяването на Кондор бе сигурна гаранция за неизбежна гибел. Летейки високо извън обсега на зенитния огън, Кондорът следваше конвоя и екипажът му си отбелязваше броя на корабите, скоростта, курса и точната географска ширина и дължина. Информацията се предаваше по радиото до Фьорда Алта или Тронтхайм, а после се предавайте до Лориен, френския щаб на адмирал Карл Дьониц, почти със сигурност най-добрия командир на подводница на своето време. Оттам информацията отиваше до глутниците подводници и му казваше кога и точно къде да пресрещнат конвоя. Колкото до надводните бойни кораби, германците бяха също така добре подготвени при избухването на войната. Според англо-германското споразумение от 1937 година Германия имаше право да построи 100% от британския еквивалент подводници и само 35% от надводните кораби. В действителност те построиха два пъти повече подводници и изцяло пренебрегнаха 35% ограничение. Дойчланд, адмирал граф Шпее и адмирал Шеер бяха 10 000 тонни кръстосвали, но само по име. Всъщност бяха бързи и мощни малки бойни кораби с далеч по-голям отколкото изглеждаше тунаж. Шарнхорст и Гнайзенау, 26 000 тонни бойни кръстосвачи, бяха завършени през 1938, а през същата година в корабостроителниците Блом и Воес в Хамбург се започна строежа на Бисмарк и Тирпиц. Това бяха най-добрите и най-мощни бойни кораби, строени някога, твърдение, което е в сила и до днес.
Поради договорни ограничения тонажът им не можеше да надвишава 35 000 тона, но в действителност те бяха 53 000 тонни. Бисмарк имаше кратка, но ярка история, Тирпиц. Никаква. Той изкара войната за Котвен край бреговете на Северна Норвегия, където изпълняваше важната задача да задържа основните сили на британския флот, чието командване се боеше, че гигантския боен кораб може да вдигне котва от фьорда Алта и да навлезе в Атлантика. И тъкмо там Тирпиц бе напълно разрушен от ланкастерите на кралските военновъздушни сили. Макар че Британия превъзхождаше значително Германия по брой на бойните кораби, те не можеха да се сравняват по качество с германските, трагично доказа. Телство бе потопяването на край Церехут, гордостта на кралския флот, с един единствен оръден залп, даден от Бисмарк. Под водата германците използваха мини и подводници. След по-малко от 3 месеца от избухването на войната те изобретиха магнитната мина. За разлика от обикновената, която трябваше да се допре до кораба, за да се задейства, магнитната се възпламеняваше от електрическия ток, генериран от корпуса на съда. Тези мини можеха да бъдат спускани във водата както от кораби, така и от самолети, и през първите 4 дни от появата им не по-малко от 15 съда отидоха на дъното. Фактът, че почти всички тези съдове бяха неутрални, изглежда нямаше особено значение за германците. Магнитните мини са умни устройства, но не чак до там, та да могат да различат неутралния кораб от вражеския. Британците успяха да вземат една от тях, разглобиха я на части, не без опасност за извършващите операцията, и отвърнаха с електронни контрамерки, позволяващи на миночистачите да детонират магнитните мини на безопасно разстояние. Естествено, подводниците бяха най-опасният противник, срещу който търговският флот щеше да се изправи. Жертвите през първите 3,5 години война бяха невероятно големи. Едва през ранното лято на 1943 заплахата бе поставена под известен контрол, но чак към края на 1944 през 1943-44 бяха разрушени 80 германски подводници. Тези безмълвни преследвачи и неми убийци престанаха да бъдат фактор от значение. Подводните лодки станаха прицел на всеобща омраза, и това бе неизбежно. Екипажите им биваха описвани, както през войната, така и след нея, като коварни, хитри и хладнокръвни убийци и фанатизирани нацисти, които преследват нищо не подозиращи невинни хора, и невидими и нечути, избиват жертвите си без милост и угризения и отминават, все така невидими и нечути. Това отношение имаше своите основания до известна степен. То се зароди още в първия ден на войната, когато бе торпилиран лайнер Атения. Изключено е това да е станало погрешка, Атения бе мирен пътнически кораб, претъпкан с мъже, жени и деца. Този факт сигурно е бил известен на доблестния обер-лейтенант Фриц Юлиус Лемб, командир на германската подводница, изпратила Атения на дъното. Няма сведения на Лемб да му е била потърсена отговорност за случая. Същото обвинение в жестокост би могло, разбира се, да бъде отправено и срещу съюзните подводничари, с по-малка сила наистина, но само защото те разполагаха с много по-ограничен избор на мишени. Представата за германските подводни лодки като цяло е невярна. Може да е имало безжалостни нацисти сред екипажите, но те са били малцина. Моряците действали най-вече по силата на огромната си гордост, че са избрани да продължат традициите на имперския германски флот. Безспорно, имало е прояви на бруталност от страна на отделни командири на подводници, но е имало също така прояви на хуманност, храброст и състрадание. Огромното мъжество и духът на саможертва на тези хора не може да се отрече. Да не забравяме, че от всичко 40 000 подводничари загинаха 30 000, най-потресаващият процент на загуби в жива сила в историята на морските битки. Действията на тези мъже не могат да бъдат оправдани, но и самите те не могат да бъдат обвинявани. Жестокостта им проистича от естеството на задачите им, но те били смели мъже, и това е факт. Ето такива били условията, в които моряците от търговския флот трябвало да живеят и умират. Такива били техните противници, които неумолимо ги преследвали, за да ги унищожат.
Вероятността за оцелелите моряци да запазят здравето и живота си при подобни битови условия, неоклонно следвани от врага, била нищожна. Те били обречени да загубят играта. Толкова е по-удивителен е фактът, че хора, преживели две, три торпилирания или потопявания, веднага след завръщането си в Британия започвали да търсят друг кораб, с които да отплават отново в морето. По правило тези твърди мъже не били войни и биха се изсмели на думи като смелост и решителност на равна нога с техната, храброст и мъжество или на тяхната издръжливост. Глава 1. Безшумно и ненатрапчиво, без предупреждение, като внезапно и неочаквано спиране на тока в някой голям град, светлините на борда на Сан Андреас угаснаха в часа преди зазоряване. Подобни затъмнения бяха рядкост, но все пак нещо познато, и не предизвикваха особена тревога, поне що се отнася до маневрирането и управлението на кораба. Компасната лампа, на мостика осветлението на картата и телефонната линия до машинното отделение останаха незасегнати, тъй като те работеха с по-ниско напрежение от отделен генератор. Основното осветление на мостика бе свързано с главния генератор, но така или иначе то беше изключено, на мостика, на всеки едни мостик, нощем осветлението се гаси. Край на писта, 1. Сан Андреас писта 2. Единственият уред, който спря да работи, бе кентския екран, кръглия стъклен диск в рамка точно пред рулевия, който се върти с висока скорост и осигурява добро зрително поле при всякакви условия. Третият помощник Бейтсман, дежурният офицер, не се разтревожи, доколкото му бе известно, на 100 мили от кораба нямаше нито суша, нито други съдове, с изключение на фрегатата на нейно величество Андовър. Той нямаше представа къде точно се намира тя, но това нямаше значение. По-важно бе, че фрегатата знае къде се намира Сан Андреас във всеки едни момент, тъй като бе съоръжена с високочувствителен радар. В операционната и стационара както обикновено работата не спираше. Въпреки че морето и небето бяха все още тъмни, не беше рано. По тези географски ширини близо до полюсите и по това време на годината, дневната светлина, или поне това, което би трябвало да бъде дневна светлина, се появяваше едва към 10:00 часа сутринта. В тези две помещения, най-важните помещения в един болничен кораб, какъвто беше Сан Андреас, при авария в главното захранване автоматично се включваха акумулатори. В останалата част на кораба аварийното осветление се осъществяваше от никелово-кадмиеви ръчно регулируеми лампи. Едно завъртване, на основата на такава лампа осигуряваше достатъчен минимум светлина. Това, което все пак будеше известна тревога, бе че угаснаха всички светлини на горната палуба. Корпусът на Сан Андреас първоначално бе бял, но времето, лъпавицата, градушките, снегът и ледовете на арктическите бури бяха превърнали белия цвят в мръсно сивкав. Зелена линия обикаляше корпуса от край до край. От двете му страни, както на носовата и кърмова част на палубата, имаше големи червени кръстове. Нощем ги осветяваха големи прожектори. По това време на годината нощите траеха по 20 часа от денонощието. По въпроса за ползата от тези светлини цареше разногласие. Според Женевската конвенция червените кръстове гарантираха ненападение от страна на врага, и тъй като досега Сан Андреас не бе пострадал, хората на борда, които никога не бяха преживявали вражеска атака, бяха склонни да вярват на Женевската конвенция. Но онези, които бяха служили на борда на този товарен кораб преди да бъде превърнат в това, което бе сега, гледаха на тази конвенция доста скептично. Да се плава нощем, обкичен със светлини като новогодишна елха, противоречеше на инстинктите на тези мъже, на които години наред им бе внушавано, че да запалиш цигара на горната палуба означаваше моментално да привлечеш вниманието на някоя блуждаеща подводна лодка. Те не се доверяваха на светлините. Още по-малко, на подводните лодки. Цинизмът им бе напълно оправдан. Те знаеха, че някои други болнични кораби не са имали техния късмет, но никой никога не може да установи дали атаките са били умишлени или случайни. В океана няма съдилища и безпристрастни свидетели. Дали от деликатност, или пък защото смятаха, че е безмислено, но моряците никога не обсъждаха този въпрос с онези, които обитаваха рая на глупците.
както го наричаха помежду си на долната палуба, лекарите, сестрите и санитарите. Дясната врата на мостика се отвори и на прага се показа мъжка фигура с фенерче в ръка. Капитане, попита Бейтсман. Да. Кога ли ще мога да си изям закуската на спокойствие? Дай светлина. Трети. Капитан Боуен бе среден на ръст, започнал да пълне мъж, добре сложен би било най-подходящото определение, с живо лице, бяла брада и сиво-сини очи. Той отдавна бе прехвърлил възрастта за пенсиониране, но никога не бе молил, нито пък го бяха молили, да се оттегли от служба. Търговският флот бе претърпял парализиращи загуби в кораби и хора, и докато построяването на нов кораб ставаше сравнително бързо, то създаването на един нов капитан би отнело години. Малцина като капитан Боуен бяха все още живи. Трите аварийни лампи пръскаха светлина колкото няколко свещи, но тя бе достатъчна да се забележи колко сняг се е натрупал по мундира на капитана, докато за няколко секунди е изминал разстоянието от столовата до мостика. Той го свали от раменете си, изступа го през прага и бързо затвори вратата. Проклетият генератор пак го прихванаха, каза Боуен. Той не изглеждаше особено разтревожен. Всъщност, никой никога не беше виждал капитанът да се тревожи за нещо. Кентския екран извън строя, естествено. Все едно. И без това е безполезен. Силен сняг, вятър 30 бала, видимост 0. В гласа на Боуен се долавяше известно задоволство, но нито Бейтсман, нито Хън, рулевият, се запитаха за причината. И тримата принадлежаха към групата, която почти нямаше вяра на Женевската конвенция. Нито кораб, нито подводница, нито самолет можеха да ги засекат в това лошо време. Слиза ли до машинното? Не, отвърна Бейтсман леко смутен и Боуен се подсмихна. Веф механикът Патерн, северняк от околностите на Нюкасъл, се гордееше с отличните си професионални умения, но бе избухлив и често демонстрираше дълбоко вроденото си нежелание да отговаря на въпроси във връзка с пряката си работа, и то на нисши офицери от ранга на един трети помощник. Ще се обадя на отслужбащия. Ще се обадя на вертикална черта главния, сър. Той се обади и подаде слушалката на Боуен. Ти ли си, Джон? Не ни върви нещо на този рейс, а? Претоварена бобина? Четките? Предпазителите? Аха. Резервния, значи? Добре, но да не забравим пак горивото. Капитан Боуен изглеждаше сериозно угрижен и Бейтс се усмихна. Целият екипаж, включително и артелчикът, знаеше, че Патерсън няма никакво чувство за хумор. Споменаването на горивото се отнасяше за следния случай. Веднъж дежурството на шеф Патерсън било изтекло, когато се повредил главният генератор. Младият механик, който бил на вахта, забравил да отвори крана на горивото към резервния. На всички било ясно как ще реагира Патерсън. С болезнено изражение на лицето Боуен отдалечи слушалката от ухото си, докато спре пръщенето, после измърмори още нещо, затвори телефона и каза. Този път шеф Патерсън май се затруднява да открие повредата. Трябва ли му поне 10 минути? Само 2 минути по-късно телефонът иззвъня. Бас държа, че новините са лоши. Боуен вдигна слушалката, подържа я до ухото си и каза, искаш да говориш с мен ли, Джон? Но нали говорим? Аха, ясно. Много добре. Той постави слушалката на мястото й. Шефът иска да ми покаже нещо. Както предполагаше Бейтсман, Боуен не отиде в машинното, а в каютата си, където след няколко минути пристигна и главният механик. Висок и слаб, вечно приведен напред, с безлично лице, той, като повечето хора, лишени от чувство за хумор, но не съзнаващи това, често се усмихваше, и то почти винаги в най-неподходящия момент. Сега обаче по лицето му нямаше и следалък усмивка. Той извади счупена на три парчета роторна четка и ги съедини на масата на капитана. Какво ще кажеш? Знаеш, че съм просто един обикновен моряк, Джон. Може би роторни четки за динамо, генератор или нещо такова. Точно така. На Патерсън много по-лесно му се удаваше да изглежда строг, отколкото да се усмихва. Те ли са причината за прекъсване на захранването? Нямат нищо общо с това. Сменихме бобината. Някъде има късо съединение. Джеймисън ще го открие с мостовия мегер. Ще стане бързо.
Боуен не се и съмняваше в това. Джеймисън, вторият механик, бе буден младеж, кандидат член на Електротехническия институт. Боуен каза. Значи тази четка е от спомагателния генератор. Тя се е счупила и това те разстройва, а аз приемам това за необичайно. Необичайно ли? По-скоро загадъчно. Аз поне никога не съм се сблъсквал с подобно нещо. Четката постоянно се притиска към повърхността на ротора от пружина. Просто няма как да се счупи, и то точно така. Станалото станало. Нищо не е вечно. Боуен докосна парченцата с пръст. Фабричен дефект. Патерсън не отговори. Той бръкна в един от джобовете на работния си комбинезон, извади малка метална кутийка, отвори капачето и сложи кутийката на масата до парчетата. Двете четки в кутийката бяха съвсем същите като счупената. Боуен ги погледна, сви устни и вдигна поглед към Патерсън. Резервните. Патерсън кимна. Боуен се опита да вземе едната, но в ръката му остана само половината от нея. Това са двете ни единствени резервни четки, каза Патерсън. Другата цяла ли е? Не. В Халифакс огледахме и двата генератора. Бяха в пълна изправност. Използвали сме спомагателния генератор два пъти, откакто тръгнахме оттам. Една счупена четка може да е случайност, но три, това вече не може да е дори нелепо съвпадение. Всичко е ясно, Джон. На борда има някой, който ни мисли злото. Искате да кажете саботьор? Да, може би. Най-малкото някой, който е зле настроен към нас. Или към Сан Андреас. Но чак саботьор? Не ми се вярва. Саботьорите обикновено гледат с един удар да унищожат всичко. Счупването на тези роторни четки е дреболия. И освен това, ако извършителят не е умопобъркан, той не би пратил Сан Андреас на дъното заедно с себе си. Тогава защо, Джон? Те седяха, потънали в догадки, когато на вратата се почука и се появи Джеймисън. Млад, червенокос, жив и безгрижен, в този момент той бе сериозен и угрижен и далеч не приличаше на себе си. От машинното ми казаха, че мога да ви намеря тук. Реших да дойда веднага. С лоши вести, каза капитан Боуен. Открил си две неща, мястото на късото съединение и следи от нещо като саботаж. Как по дяволите? Извинете, сър, но как разбрахте? Кажи му, Джон, нареди Боуен. Няма какво да му казвам. Тези счупени четки са напълно достатъчни. Какво откри, Питър? Отпред. Дърводелската работилница, където захранващият кабел минава през преградата. Скобите от двете страни на отвора в преградата са разхлабени. Боуен каза. Обичайните вибрации на кораба, клатенето, това не е ли достатъчно да бъде претрито оловното покритие на кабела? Оловото е по-твърдо отколкото си мислите, сър. В нашия случай претриването е било подпомогнато от човешки ръце. Но това няма значение. Гумената облицовка на кабела под оловния слой е изгоряла. И е станало късо съединение. Да, сър. Само че аз знам как мирише прегорялата от електричество гума. Не мирише на сяра. Някой умник е използвал кибрид. Оставих Елис да оправи кабела. Сигурно вече е привършил. Хе-ме. Значи не е толкова трудно да прекъснеш електрозахранването на един кораб? Никак, сър. Има и нещо друго. Таблото е точно пред работилницата и преди да започне работа, той е отвил съответния предпазител. После се е върнал при таблото и е дал линията на късо, става с изолирани клещи, отвертка и с какво ли още не, и завил предпазителя. Ако го бе завил преди да е дал линията на късо, той щеше да изгори, без да бъде засегната останалата част от инсталацията. Теоретически, т.е. в много редки случаи, предпазителят не е толкова услужлив и не изгаря. Джеймисън леко се засмя. Факт е, че ако имах хрема, нищо нямаше да забележим. Телефонът иззвъня. Капитан Боуен вдигна слушалката и я подаде на Патерсън. Той прие съобщението и отговори. Добре. Ей сега, после затвори. Машинното. Тока е пуснат. Мина около половин минута. Не мисля, че тока е пуснат, каза спокойно капитан Боуен. Джеймисън стана и Боуедж го попита. Къде отиваш? И аз не знам, сър. Първо в машинното, да взема Елис и Мегера, после, ще видим. Изглежда, че господин невидим Коне разчита само на едно нещо.
Телефонът звънна отново и Боуен, без да отговаря, подаде слушалката на Патерсъна, който я подържа до ухото си и каза: «Благодаря. Господин Джеймисън тръгва». И затвори. Пак същото. Питам се на колко ли още места из кораба нашият приятел ни е подготвил изненади. Джеймисън се спря на вратата. Между нас ли ще си остане? Не. Боуен бе категоричен. Ще разтръбим новината. Вярно, че господин Невидимко, както го наричате, ще бъде предупреден и ще вземе мерки, но вестта, че на борда има саботьор, ще накара всеки го да се вгледа в съседа си и да се запита как ли изглежда един саботьор. Ако не друго, то поне нашият приятел ще стане по-предпазлив, и ако имаме късмет, може би ще престане да върши бели. Джеймисън кимна и излезе. После Боуен каза: «Джон, мисля, че трябва да удвоиш вахтата в машинното или поне да осигуриш още 2-3 души там, но с друга цел». «Разбирам. Може би мислите. Ако искаш да саботираш и извадиш от строя един кораб, къде би отишъл?» Патерсън се надигна, стигна до вратата и също като Джеймисън спря и се обърна. «Защо?» каза той. «Защо, защо?» «Не зная защо. Но имам неприятното чувство, че знам къде и кога. Тук някъде, по-рано, отколкото си мислим, и по-бързо, отколкото ни се ще. Побиват ме тръпки». Патерсън го изгледа продължително и тихо затвори вратата зад себе си. Боуен вдигна слушалката, избра номера и каза: «Арчи, в каютата ми». Едва върнал слушалката на мястото й, телефонът отново иззвъня. Беше мостика. Бейтсман изглеждаше разтревожен. «Снежната буря затихва, сър. Андовър ни вижда. Иска да знае защо сме без светлини. Казах им, че имаме повреда в захранването, и току-що пак попитаха колко време, по дяволите, ще я оправяме». «Саботаж. Моля, повторете, сър. Саботаж. С като Сали, А като Артър, Б като Боби, О като...» «О, господи! Какво? Тоест, защо?» «Не знам защо», отговори сдържано капитан Боуен. «Кажи им. Ще ти разкажа каквото ми е известно. Всъщност, почти нищо, когато дойда на мостика. 5 минути. Или 10. Арчи Маккинън, боцманът, пристигна». Капитан Боуен гледаше на своя боцман, както и много други капитани, като на най-важния член на екипажа си. Той бе от Шетландските острови, висок около 185 см, добре сложен, около 40 годишен, червендалест, с сиво-сини очи и светло-руса коса, твърде вероятно наследени от викингите, минали по край или през родния му остров преди 1000-летие. «Сядай, сядай», каза Боуен и въздъхна. «Арчи, на борда има саботьор». «Тъй значи», повдигна вежди боцманът. «Никакви, ругатни. Никой не беше го чувал да ругае». «И какво е намислил, капитане?» Боуен му разказа и след това попита: «Можеш ли да направиш нещо повече от това, което аз мога, е което е нищо?» «Ако ти не можеш, капитане, какво остава на мен?» При този отговор всичкото уважение на капитан Боуен към боцмана се изпари. Той не желая да потапя кораба в тези ледени води докато е на борда. Не желая също така и да го спре, има толкова начини един умен човек да стори това. На мен ми се чини, че е искал само да угаснат светлините, по които нощем ни разпознават като болничен кораб. И защо, Арчи? По негласно взаимно споразумение капитанът винаги го наричаше боцман, освен когато бяха насаме. Ами. Боцманът се замисли. Нали знаете, аз не съм шотландски планинец, нито пък жител на западните острови, тъй че не съм ясновидец. В гласа на боцмана се долавяше смесица от неодобрение и превъзходство, но капитанът сдържа усмивката си. Той знаеше, че жителите на шотландските острови не се имаха за шотландци и свързваха своя произход единствено с земята, която обитаваха. Но и аз като теб. Капитане, надушвам нещо и не мога да твърдя, че миризмата ми харесва. Половин час, нека са 40 минути. И всеки ще види, че сме болничен кораб. Той млъкна и погледна капитана. Далечният намек за изненада, проблеснал в очите му, бе почти всичко, на което боцманът бе способен по отношение изразяването на чувствата си. Нямам представа защо, но имам чувството, че някой се кани да ни нападне преди разсъмване.
или най-вероятно точно на разсъмване. И аз нямам представа защо, Арчи, но аз имам същото чувство. Подготви хората. Да бъдат по местата си. Кажи им, че на борда има незаконно пътуващ електротехник. Боцманът се усмихна. За да почнат да се следят един друг ли? Капитане, не мисля, че човекът е от екипажа. От доста време вече сме заедно. Надявам се да е така. Тоест, би ми се искало да е така. Но това е човек, който познава кораба. Моряшката заплата не е кой знае колко голяма. Може би ще останеш изненадан като разбереш какво може да направи една торба злато с човешката лоялност. След 25 години в морето едва ли нещо може да ме изненада. Ако става въпрос за оцелелите, дето с нощи ги прибрахме от онзи танкер. Хе-ме, не бих се колебал да нарека който и да е от тях мой кръвен брат. Хайде, хайде, боцмане, стига с това християнско великодушие. Танкерът беше гръцки, а Гърция ни е съюзник, ако си спомняш. Значи екипажът е от гръцки моряци. Гръцки, кипърски, ливански или хотентотски, ако щеш. Не бива да очакваш всичките да изглеждат като твоите сънародници. Но не видях някой от тях да носи гърне с злато. Не, но някой от тях, онези, които не бяха пострадали, носеха куфърчета. Да, а някои пък бяха с пълта, и поне трима носеха вратовръзки. А защо не? Арго се дрейфувал цели 6 часа след като се е натъкнал на мината. Достатъчно време, за да си събереш багажа и ценностите, които, както виждам, не са кой знае какви. Струва ми се, че ще е малко преувеличено да приемем, че на борда на пострадалия в Баренцово море гръцки танкер е имало моряк с торба злато, който по една случайност е обучен саботьор. Вярно, такова съвпадение не се случва всеки ден. Да алармираме ли болницата? Да. Впрочем, как е там долу? Боцманът знаеше какво става на Сан Андреас във всеки един момент, независимо дали това го касаеше пряко или не. Доктор Синг и доктор Синклер току-що привършиха операциите. Един с счупен таз и друг с обширни изгаряния. Сега са в стационара и сигурно са добре. Сестра Магне при тях. Честна дума, Арчи, наистина знаеш всичко. Сестра Магна не шетландка, изтъкна боцманът като че това обясняваше всичко. Седмина болни в отделения, чието състояние не позволява преместване. Нанзле е старши помощникът на Аргос, но Джанет казва, че е вън от опасност. Джанет. Сестра Магназ. Не беше лесна работа да смутиш човек като боцмана. 10 във възстановително отделение Б. Оцелелите от Аргос са настанени в койките на левия борт. Слизам долу. Отивай се вдигнеш екипажа. След това ела в лазарета с двама от твоите хора. Лазарет ли? Боцманът погледна към палубата. Само да не ви чуе сестра Морисън. Боуен се засмя. О, страшната сестра Морисън. Добре, нека е болница. 20 болни. Плюс сестрите и санитарите, които... И лекарите. И лекарите, които никога през живота си не са и помирисвали барут. Наглеждай ги, Арчи. Най-лошото ли очакваш, капитане? Не, отвърна Боуен мрачно. Очаквам най-доброто. Болничният сектор на Сан Андреас бе забележително просторен, но това не изненадваше никого, тъй като Сан Андреас бе преди всичко болница, а не кораб, и по-голямата част от долната палуба бе предоставена за медицинско обслужване. Липсата на водонепроницаеми прегради. Един болничен кораб не се нуждае от водонепроницаеми прегради, поне на теория засилваше чувството за пространство. Тук бяха разположени две отделения, операционна, стационар, склад, диспансер, камбус напълно отделени независимо от моряшкия, каюти за медицинския персонал, две столови, едната за персонала, другата за пациентите, и малък салон, към който се бе отправил капитан Боуен. Там той завари трима души, които пиеха чай, доктор Синг, доктор Синклер и старша сестра Морисън. Доктор Синг беше приветлив човек, на средна възраст, по произход пакистанец. Той носеше пенсне и бе от малкото хора, които изглеждаха и се чувстваха добре с такива очила. Бе квалифициран и способен хирург и не обичаше да се обръщат към него с мистър.
Доктор Синклер, Русо Ляфи също толкова симпатичен колкото и колегата си, бе на 26 години и бе напуснал голямата учебна болница през втората година на обучението си като стажант лекар, за да се запише доброволец в търговския флот. Що се отнася до старша сестра Морисън, никой не би могъл да я обвини в любезност. На възраст, почти колкото Синклер, тя имаше кестенява коса, големи кафяви очи и голяма уста, но тези три неща трудно се съчетаваха с вечно строгото изражение на лицето й, с очилата с стоманени рамки, които носеше от време на време, и с едва доловимото, но несъмнено излъчване на аристократична надменност. Как Гитан Боуен се питаше как ли изглежда тя когато се усмихва и дали изобщо някога се усмихва. Той обясни накратко за какво е дошъл. Реакцията им не го очуди. Сестра Морисън сви устни, доктор Синклер сви вежди, а доктор Синк се усмихна и каза: Господи Боже мой! Саботьори и шпиони на борда на британски кораб? Невероятно! Той се замисли. Е да, но не всички на борда са чисти британци. Аз, например. В паспорта ви пише, че сте британец, усмихна се Боуен. И тъй като докато нашият саботьор е оперирал и с кораба вие сте оперирали тук, отпадате от списъка на заподозрените, какъвто за съжаление, още нямаме. Наистина, доктор Синг, имаме доста хора, които не са родени в Британия. Двама индуси, двама цейлонци, двама поляци, един пуерториканец, един от Южна Ирландия, и кой знае защо, един италианец, който, като официален враг, би трябвало да е военнопленник или концлагерист. Не са британци също и оцелелите от Аргос. Не забравяйте и мен, отбеляза хладно сестра Морисън. Аз съм половин германка. Нима. Симе като Маргарет Морисън. Тя сви устни, твърде характерен за нея навик. Откъде знаете, че името ми е Маргарет Морисън? Капитанът разполага с списък на екипажа си. Вие сте член на този екипаж, независимо дали това ви харесва или не. Но както и да е. Шпионите и саботьорите могат да са всякакви по народност, и колкото по-невероятно е, в нашия случай, те да са британци, толкова по-ефективно могат да действуват. Но както казах, в момента това не е толкова важно. Важното е друго, боцманът и двама от неговите хора ще бъдат тук след малко. При обявяването на тревога той ще поеме отговорността за всичко тук, с изключение, разбира се, на грижите за тежко болните. Предполагам, всички познавате боцмана. Забележителен мъж, каза доктор Синг. Уверен в себе си, опитен, не виждам по-подходящ от него. Познаваме го. Сестра Морисън владееше студените тонове на гласа си също така добре, както и свиването на устните. Господ ни е свидетел, че той често се навърта тук. Посещава болните ли? Да посещава болните. Не обичам някой най-обикновен моряк да досажда на моите сестри. Мистер Маккинън съвсем не е обикновен моряк. Той е необикновен моряк и никога през живота си не е досаждал на когото и да било. Нека повикаме Джанет и да видим дали и тя поддържа вашите нелепи твърдения. Вие. Вие знаете името й? Разбира се, отвърна Боуен с досада. Не е сега моментът, помисли си той, да признае, че допреди 5 минути дори не беше и чувал това име. Те и двамата са от един и същи остров и имат за какво да си приказват. Би било полезно, госпожице Морисън, да проявявате по-голям интерес към подчинените си. Добре се измъкнах, помисли си Боуен, но не беше много доволен от себе си. Въпреки начина, по който се държеше, момичето му хареса, долавяше, че привидно студената външност е само прикритие за нещо съвсем различно. Звезда. Старши помощникът Герайнд Кенет, необичайно име, което според него идваше от древен аристократичен род, очакваше Боуен на мостика. Кенет бе уелсец, с слабо лице и телосложение, мургав и непочтителен. Къде се губите, мистър Кенет? Попита Боуен. Той отдавна бе изоставил общоприетото обращение мистър към старши помощника, но кой знае защо сега го употреби. Когато часът удари, сър, Кенет е там, където трябва да бъде. Научавам от младия Джейми за обявяването на някакви тревоги. Младият Джейми бе третият помощник Бейтсман. Нещо лошо ли става, сър? Да. Но колко лошо все още не знам.
Той описа случилото се. Значи, две повреди в електричеството, ако могат да бъдат наречени така, и още една в процес на изясняване. Навярно би било наивно да се смята, че третата не е свързана с предходните две. Твърде наивно. Това предвещава нещо зловидно. Не ви ли учат на английски език във вашите училища в Уелс? Не, сър. Тоест, да. Предполагам, че сте стигнали до някакво, било той не много утешително, заключение. Телефонът иззвъня. Бейтсман вдигна слушалката и я подаде на Боуен, който изслуша съобщението, благодари и затвори. Беше Джеймисън. Този път в хладилното помещение. Как ли е влязъл там? Единственият ключ е у готвача. Много лесно, обади се Кенет. Един обучен в човек, ако това е точната дума, саботьор и добър специалист по отварянето на врати или поне би носил със себе си комплект шперцове. Моите уважения, капитане, но не мисля, че това е най-важното. Кога да очакваме следващия удар на този негодник? Кога, наистина? Невидимко, както го нарича, Джеймисън, е негодник с усет и ум в главата. Повече от вероятно е, че ни очакват още изненади. И Джеймисън мисли така. Той казва, че като пуснат тока след поредното прекъсване на захранването, ще провери всички жици сантиметър по сантиметър с мостовия мегер, който аз не знам какво представлява. Уред за откриване на отечки на напрежението, който се включва към веригата. Случвало ми се е. Главният радист Спенсър се показа на прага на радиорубката с някакъв лист в ръка. Съобщение от Лундолф, сър. Боуен зачете на глас. Продължаващото отсъствие на светлини ни безпокои сериозно. Вземете спешни мерки. Задържан ли е саботьора? Просто виждам как пръскат слюнки от яд, каза Кенет. Човекът е глупаво същество, поде Боуен. Мак. Предвид командир Уорингтън, капитан на фрегатия Спенсър, предай, ако имате на борда хора от специалните служби, изпратете ни ги. Ако не, най-любезно ви моля да престанете с тия безполезни сигнали. Какво по дяволите, си мислите, че правим тук? Твърде сдържано, сър, като се имат предвид обстоятелствата, каза Кенет. Мисълта ми беше, че... Телефонът отново иззвъня. Бейтсман прие обаждането и се обърна към капитана. Машинното, сър. Край на писта, 2. Сан Андреас писта 3. Нова повреда. Джеймис и трети механик Гас сега са ръгнали с Мегера. Боем мълчаливо и твади лулата от устата си. Сякаш бе загубил дар слово. Обаче това не се отнасяше до Кенет. На мостика, човек никога не може да довърши предложението си. Стигнахте ли до някакъв извод? До извод не. До подозрения, да. Неприятни, баз държа, че до зазоряване, или призори, някой ще ни нападне. За щастие, каза Кенет, не обичам басовете. В никакъв случай не бих се хванал на бас против собствените си убеждения. Които са като вашите, сър. Ние сме болничен кораб, сър, намеси се Бейтсън. В гласа му нямаше и следа от надежда. Оуен го удостои с навъсен поглед. Ако вас не ви засягат страданията на болните и умиращите и единственото ви желание е хладнокръвно да поупражнявате изтънчената си логика, то в такъв случай ние сме боен кораб, макар да сме напълно беззащитни. Каква е нашата задача? Да отведем нашите болни и ранени у дома, да ги доизлекуваме и отново да ги изпратим на фронта или в морето, за да се бият с германците. Ако можехте да виждате малко по-далеч от носа си, щяхте да разберете, че да позволиш на един болничен кораб да се добере до родната земя е все едно да помогнеш на врага. Обер-лейтенант Лемб би ни торклирал без много да му мисли. Обер-лейтенант кой? Лемб. Човекът, който изпрати Атения на дъното, знаейки много добре, че Атения превозва само цивилни мъже, жени и деца, които никога няма да воюват с германците. Атения заслужава съчувствие много повече, отколкото ние, не мислите ли? Трети? Не говорете така, сър. Бейтсън също бе обхванат от мрачно настроение. Откъде да знам дали този леми не се спотайва някъде наблизо? Не бойте се, каза Кенет. Обер-лейтенант отдавна е отпътувал при прадедите си и можем само да му съчувстваме. Но може да има брат-близнак, или духът му да витае наоколо. Както капитанът правилно забеляза, живеем в бурни и несигурни времена.
Бейтс погледна Боуен и попита. Ра, решавате ли да помоля старшия помощник да млъкне? Кенет се ухили, но стана сериозен, когато телефонът зазвъня. Посегна, но Боуен го изпревари. Правото на по-старшия, трети. Вестите могат да се окажат твърде мрачни за млад човек като вас. Той изслуша съобщението, изруга и затвори. Когато се обърна и заговори, лицето и гласът му издаваха погнуса. Офицерската туалетна. Невидимко. Понита Кенет. А кой друг? Дядо Мрасли? Чудесен избор, заяви Кенет напълно сериозно. Прекрасен. Къде другаде човек би могъл да работи по-спокойно и в усамотение, разполагайки с неопределено време, в блажена недосегаемост, без опасения, че някой ще прекъсне заниманията му? Би могъл даже да прочете цяла глава от любимия му роман, какъвто навик има един млад офицер на борда на този кораб, който обаче ще остане неназован. Третият помощник беше прав, каза Боуен. Би ли си затворил устата? Слушам, сър. Джеймисън ли се обади? Да. Всеки момент ще се обади Ралсън. Ралсън вече се е обадил на Джеймисън. Сега по кеморяшката туалетна на левия борд. Този път Кенет се въздържа от коментари в продължение на почти цяла минута. На мостика цареше тишина. Изглежда, никой нямаше какво да каже. Тишината бе нарушена отново от Кенет. Още няколко минути и нашите славни механици спокойно могат да преустановят работата си. Или само аз забелязвам, че се сънва? Сънваше се, наистина. На югоизток, от към левия борд, черният цвят на небето, ако изобщо може да се твърди, че в тези северни води той е черен, бе преминал в тъмно-сиво и постепенно просветляваше. Снеговележът бе напълно спрял, вятърът бе паднал на 20 бала, и Сан Андреас, поклащайки се по дължина пореше вълните, които идваха от северозапад. Да поставя ли още двама наблюдатели, сър, един на всяко крило? Попита Кенет. И какво ще правят? Ще разсмиват германците. Наистина, едва ли могат да сторят нещо нотно, ако някой има намерение да ни атакува, това ще бъде сега. Ако е Кондор, например... Можеш да погледаш как бомбите се отделят от тялото на самолета, а докато падат, имаш време да предприемеш маневра за изплъзване. Кенет не изглеждаше особено въодушевен от думите си. А ако е подводница, пикиращ бомбардировач, джей воден бомбардировач или торпеден бомбардировач? Също могат да ни предупредят и да ни дадат време да си кажем молитвата. Вероятно кратка, но все па, молитва. Както обичате, мистър Кенет. Кенет се обади по телефона и след 3 минути нексвите наблюдатели се явиха на мостика, загърнати до ушите в шинели, качулки и шалове, както ги бе инструктирал. Макгиган и Джонс, единият от Южна Ирландия, другият от Уелс, още момчета на по 18 години. Кенет ги въоръжи с бинокли и ги постави на двете крила на мостика, Джонс на лявото, Макгиган на дясното. Броени секунди след като бе затвори лявата врата, Джон се отвори отново. Кораб, сър. Отляво. Гласът му бе тревожен и възбуден. Боен кораб, струва ми се. Спокойно, каза Кенет. Не вярвам да е Тирпиц. По-малко от 6 души на борда знаеха, че Андовър ги е следвала през нощта. Кенет излезе навън и почти веднага се върна. Добрият овчар, каза той. 3 мили. Още не се е развидали ло съвсем, каза капитан Боуен. Може и да грешим, мистър Кенет. Вратата на радиорубката се отвори с трясък и лицето на Спенсър се показа навън. Андовър, сър. Бандит, бандит. 045. 10 мили. 5000. Ин, сър. Боуен кимна и Кенет даде необходимите инструкции на машинното отделение. Маневра за изплъзване. Боуен се подсмихна. Знанието, колкото и безутешно да е то, винаги оси облегчение след неизвестността. Кондор ли е? Не мога да кажа, сър. В тези води само кондорът лети сам. Кенет отвори лявата врата и погледна към небето. Облаците са поистънели. Би трябвало да видим появата на нашия приятел точно от към кърмата. Ще излезем ли на крилото, сър? Ей сега, мистър Кенет. 2 минути. Нека посъберем цветя за погребението си или поне да постоим на топло още малко. Ако съдбата ни е изоставила, ще има да мръзнем, и то не след дълго.
Кажете ми, мистър Кенет, не ви ли осени някоя дълбока мисъл? Осениха ме много мисли, но не бих казал, че бяха особено дълбоки. Как според вас ни е открил кондорът? Подводница. Може да е изплувала и да е съобщила 110 радиото на фьорд Алта. Не е подводница. Ехолотът на Андолвър би я засякал. Не е и самолет, нито пък кораб, сигурен съм. Кенет се понамръщи, после се усмихна. Невидимко, каза той уверено. Радио. Може и да не е радио. Някакъв мъничък уред, вероятно захранван от корабната инсталация, който предава непрекъснат насочващ сигнал. Значи сме на косъм от гибелта. Да, на косъм. Андолвър, сър, извика Спенсър. Четири бандити, повторете четири бандити, 310. 8 мили. 3000. Питам се с какво заслужихме това, печално изрече Кенет. Излиза, че сме по-прави, отколкото предполагахме, сър. Торпедни или наводни бомбардировачи, насочващи се към нас от мрачния северозапад, а ние, добре се виждаме на фона на зората. Излязоха на крилото. Андолф, все още отляво, но се беше приближил на по-малко от 2 мили. Писък облак на почти същото разстояние кърмата пречеше на видимостта. Чувате ли нещо, мист Кенет? Виждате ли нещо? Не, сър, нищо. Подяволите този облак. Да, чув го. Кондоре. Да, кондоре. Кой го е чул веднъж нестройн вой на моторите на Фокеволф 200, трудно го забравя. Боя се, мист Кенет, че Метле трябва да отложи вашата маневра за изплъзване за друг случай. Той е приятел като че лети съвсем ниско. Да, така е. И знам защо. Горчиво добави Кене, решил е да ни бомбардира с точност до сантиметър, има заповед да ни спре или да ни повреди, но не и да ни потапя. Баз държа, че оня негодник невидимко се чувства в пълна безопасност. Правете, мист Кенет. Може да ни спре като удари машинното, но това на практика означава да ни прати на дъното. Ето го. Кондорът бе излязъл от облака и се насочваше право към кърмата на Сан Андреас. Всичките оръдия на Андолр, които бяха в състояние да стрелят, откриха огън по самолета, щом се показа от облака и след няколко секунди десния борт на Андолф се покри с дим. Зенитната мощ на Андолф бе забележителна за кораб от този тип. Нискоъглови автоматични оръдия, орликони, също така смъртоносните оръдейни кули Болтон Пол Дефайант, които изстрелваха 960 снаряда в минута. Кондорът сигурно бе ударен на много места, но издръжливостта му на огън бе легендарна. Той приближаваше, летейки на не повече от 200 фута над вълните. Ревът на моторите сега напомняше гръмотевичен тътен. Това място не е съвсем подходящо за двама честни моряци, мистър Кенет. Капитан Боуен трябваше да крещи, за да бъде чут. Но мисля, че вече е твърде късно. Наистина, сър. Две бомби, само две, лениво се спускаха от обвития в дим кондор. Глава 2. Ако американците не бяха изменили оригиналното британско виждане по въпроса за настаняването на хората на корабите Либърти, то трагедията, която последва, щеше да има по-малко пагубни последици. Първоначалният проект предвиждаше жилищните помещения да бъдат разположени на носа и кърмата. Проектантите на Хенри Кайзер обаче, проявявайки висша мъдрост, решиха да настанят всички офицери и моряци, както и мостика, в една надстройка около комина. Боцманът и доктор Синклер се бяха изкачили на горната палуба преди кондорът да достигне Сан Андреас. Почти веднага при тях дойде и Патерсън, за когото стрелбата от Андолвър бе прозвучала като серия тежки удари по металните стени на машинното отделение. Долу! Изкрещя боцманът. Две силни ръце ги притиснаха към палубата. Самолетът бе стигнал до Сан Андреас преди бомбите, а боцманът знаеше, че на борда му имаше няколко смъртоносни картечници, които германците не биха се поколебали да използват. В този случай обаче картечниците останаха неми, може би защото на стрелците бе наредено да не стрелят или просто защото бяха вече мъртви. Беше очевидно, че самият кондор, повлякал зад себе си огромна опашка черен пушек от горящия корпус или двигателите, докато рязко възвиваше към левия борт, вече умира.
Двете контактни бомби паднаха преди зад камина и избухнаха едновременно почти веднага, щом преминаха през незащитените тавани на жилищните помещения. Взривът помете разбитите прегради и въздухът се изпълни с свистящи парчета метал и стъкло, които за щастие не достигнаха до тримата легнали мъже. Боцманът предпазливо подвигна глава и изумен видя как каминът, на пръв поглед не засегнат, но откъснат в основата си, бавно се прекатури в морето през левия борт. Плясък не се чу, тъй като приближаващото се бучене на самолетни мотори поглъщаше всеки звук. Лягай! Лягай! Боцманът се просна на палубата и обърна глава надясно. Четири торпедни бомбардировача Хайнке летяха в една линия на не повече от 20 фута над водата право към десния борт на Сан Андреас, бяха само на половин миля разстояние. 10 секунди, помисли си той, най-много 12, и мъртвите в костницата на разбитата надстройка нямаше да бъдат вече сами. Защо не се чуват оръдията на Андовър? Той извъртя глава наляво, за да види фрегатата, и разбра. Артилеристите на Андовър несъмнено чуваха бученето на приближаващите самолети, но не ги виждаха. Сан Андреас бе точно между фрегатата и бомбардировачите, които летяха по-ниско от горната им палуба. Той отново обърна глава надясно и с изненада установи, че ситуацията се е променила. Хайнкелите се издигаха с намерението да прелетят над Сан Андреас. Само след броени секунди те изреваха на не повече от 10 фута над палубата, по два от всяка страна на килнатата надстройка. Сан Андреас беше само щитът, а не мишената на хайнкелите. Целта им бе фрегатата, самолетите бяха изминали вече половината разстояние, делящо я от Сан Андреас, когато слисаните защитници на Андовър разбраха какво всъщност става. Когато се опомниха, те изпаднаха в безсилна ярост. Главните оръдия фактически бяха безполезни. Насочването на едно оръдие от какъвто и да е калибър изисква време, а когато целта е близо и се движи бързо, време няма. Зенитните и двуфунтовите оръдия, орликоните и оръдията Defiant даваха, наистина, добър преграден огън, но всеизвестно е, че бомбардировача е трудна за улучване мишена, особено когато артилеристите си дават сметка, че от смъртта ги делят само няколко секунди, което съвсем не се отразява добре на точността на стрелбата им. Бомбардировачите бяха на по-малко от 300 ярда, когато ляво фланговият самолет се издигна и се наклони, за да избегне сблъсъка с кърмата на Андовър, но, вероятно нито самолета, нито пилота му бяха засегнати, просто торпедният механизъм бе замръзнал. В същия миг самолетът вдясно пикира и почти докосна водата, пилота със сигурност бе улучен. Една малка пирова победа. Другите два Хайнкела изстреляха торпедата си и се издигнаха над Андовър. Три торпеда почти едновременно удариха Андовър. Двете, които бяха сполучливо изстреляни, и другото, останало на разбилия се във водата самолет. Те се взривиха, но морето приглуши звука от експлозията и ударната вълна. Единственото последствие бе стълб под вода и капсичи, който се издигна на 200 фута над морската повърхност и после бавно се свлече обратно. Когато изчезна окончателно, Андовър се бе килнал на една страна и потъваше. За 20 секунди, сред съсъка на нахлуващата в машинното отделение вода и изненадващо малко въздушни мехурчета, Андовър изчезна под повърхността на морето. Госниди, господи, господи! Доктор Синклер с залита не се бе изправил на крака. Като лекар той се бе сблъсквал с смъртта, но не и в този и потресаващ вид. Той все още бе замаян и не разбираше съвсем какво става около него. Господи, този грамаден самолет идва пак. Грамадният самолет, Кондорът, наистина се връщаше, но вече не представляваше заплаха. Гъст дим струеше от четирите му двигателя. Той направи полукръг и се приближи към Сан Андреас. На около половин миля от кораба той докосна повърхността на морето, за миг се потопи под нея и отново се показа. Беше престанал да бълва дим. Мир на праха им, каза Патерсън. Той бе нелепо спокоен. Аварийната група, проверете дали пропускаме вода, макар че се съмнявам. Да, сър. Боцманът се загледа в останките от надстройката. Може би ще е по-добре да вдигнем пожарната команда. Там вътре е пълно с одеяла, дюшеци, дрехи, хартии и един бог знае колко от тях вече тлеят. Мислиш ли,
че там някой е оцелял. Не допускам, сър. Но ако има живи, то слава Богу, че сме болничен кораб. Патерс се обърна към доктор Синклер и го ръсц. Леко. Докторе, имаме нужда от вашата помощ. Той посочи с глава над стройката. Вие, доктор Сингх и санитарите. Ще ви изпратя няколко души с лостове и носилки. А оксижен? Попита боцманът. Естествено. На борда имаме медицинско оборудване и запаси достатъчни за обзавеждането на една малка градска болница, каза Синклер. Ако има оживели, ще ни са нужни само няколко спринцовки за подкожни инжекции. Изглежда, бе дошъл на себе си. Сестрите няма да влизат там, нали? Не, за Бога. Пат енергично поклати глава. Самият аз не бих желал да влизам там. Ако има оживели, те ще преживеят своя дял от ужаса по-късно. Разрешете да спуснем спасителната лодка, сър, каза МакКинън. Защо? Може би има оцелели от Андовър. Едва ли. Той потъна за 30 секунди. Да, но Худ стана на парчета за една секунда, и въпреки това имаше трима живи. Да, да. Аз не съм навигатор, боцмане. Не е нужно да искаш разрешение от мен. Че от кого? Боцманът посочи над стройката. Всички палубни офицери бяха там. Сега вие командвате. Господи! Осъзнаването на този факт бе неочаквано за Патерн. Да поемеш командването по такъв начин. Като стана дума за командване, сър, дължа да ви уведомя, че Сан Андреас не се подчинява вече на никакви команди. Корабът бавно се върти наляво. Кормилният механизъм на мостика сигурно е повреден. Управлението може да почака. Ще спра машината. 3 минути по-късно боцманът намали оборотите и насочи спасителната лодка към надуваемия сал, който тежко се поклащаше близо до мястото, където бе потънал кондорът. На сала имаше само 2 души, останалите от екипажа на бомбардировача бяха отишли на дъното заедно с самолета. И навярно вече мъртви преди това. Единият, съвсем млад, изглеждаше омаломощен от морската болест и се озърташе неспокойно, и имаше защо. Помисли си боцманът, той седеше изправен и здраво стискаше обезопасителното въже. Другият лежеше по гръб на дъното на сала. Летателният комбинезон върху лявата част на гръдния кош, рамото и дясното му бедро, бе просмукан с кръв. Очите му бяха затворени. Исусе! Морякът първа категория Фъргюсън, който говореше с силен ливърпулски акцент, и чието покрито с белези лице бе красноречиво доказателство за много спечелени и изгубени битки, най-вече по кръчмите, погледна боцмана с смесица от недоверие и гняв. За Бога, боцмане, да не би да смяташ да приберем тия негодници, че те току-що щяха да ни пратят на дъното. Нас и нашия болничен кораб. А не искаш ли да узнаеш защо са бомбардирали един болничен кораб? Тъй. Фъргюсън протегна дългия прът с кука и придърпа сала до лодката. Някой от вас знае ли английски? Раненият отвори очи, които също бяха налети с кръв. Аз. Изглежда добре са те подредили. Искам да знам къде точно си ранен, преди да те вземем с нас. В лявата ръка, лявото рамо и, струва ми се, дясното бедро. Нещо не е вред и с дясното ми ходило. Английският му бе съвършен, и ако имаше някакъв акцент, той бе по-скоро южноанглийски, отколкото немски. Ти си командирът на самолета, нали? Да. Все още ли имате желание да ме вземете? Боцманът се обърна към Фъргюсън и другите двама, моряци в лодката е кимна. Тримата прехвърлиха ранения пилот на лодката колкото си може по-внимателно, но не им беше лесно поради силното клатене. Те го положиха на банките близо до мястото на боцмана. Другият гузно се сви по средата. Боцманът подаде газ и насочи лодката към мястото, където според него бе потънал Андовър. Фъргюсън погледна ранения, който лежеше неподвижно по гръб с разперени ръце. Алените петна се разширяваха. Или от продължаващото кървене на раните, или от морската вода. Май е пътник, а боцмане. МакКинън протегна ръка, докосна врата на пилота и напипа пулса му, участен, слаб и непостоянен, но все пак доловим. В безсъзнание е. Припаднал е при прехвърлянето. Фъргюсън погледна пилота с смесица от яд и възхищение. Може да е мръсен убиец, но иначе си го бива.
Боли го, но стиска зъби. Да вземем първо да го оставим на кораба, а? Може и да оживее. Помислих си го. Но ако има оцелели от Андовър, те няма да издържат дълго. Температурата на водата е под нулата. При такава температура човек умира за около 15 минути. Ако някой е все още жив, времето ни е скъпо. Дължим им го. А до кораба ще стигнем достатъчно бързо. Сан Андреас се бе завъртял на 180 градуса, и тъй като машината работеше на заден ход, бе започнал да спира. Патерсън бе предприел тази маневра с цел максимално да приближи останалия без управление кораб до мястото, където бе потънал Андовър. Само тъжните плаващи останки показваха мястото на трагедията. Няколко гради, бидони, празни спасителни пояси и нагръдници, и четирима души. Трима от тях бяха заедно. Единият, с сиво кепе, поддържаше над водата главата на другия, който бе или в безсъзнание, или мъртъв, и със свободната си ръка махаше на приближаващата лодка. И тримата бяха с спасителни куртки и непромокаеми костюми, което бе причината да са все още живи след 15 минути, прекарани в ледено-студените води на арктическата зима. Прехвърлиха ги в лодката и тримата. Оказа се, че младият гологлав моряк не е мъртъв, а само в безсъзнание. Чудно как не е умрял, помисли си боцманът, като видя голямата кървяща подотина на дясното му слепоочие. Третият, съвсем нелепо придадените обстоятелства, носеше шапка на морски офицер, с козирка и ширити. Шапката бе напълно подгизнала. Боцманът понечи да я махне, но се отказа като видя кръвта на задната й страна. Вероятно бе залепнала за главата. Офицерът бе съзнание и съвсем любезно благодари на боцмана за спасяването си, но погледът му бе празен, стъклен и невиждащ. МакКинън прокара ръка пред очите му, но той не реагира. Поне за момента офицерът бе сляп. Макар да съзнаваше, че губи време, боцманът насочи лодката към четвъртия моряк във водата, но обърна назад още щом стигнаха на 5 ярда от него. Лицето на моряка бе във водата, но той не беше умрял от удавене, а от замръзване, не носеше непромокаем костюм. Боцманът зави към Сан Андреас и докосна офицера по рамото. Как се чувствате, капитан Уорингтън? Какво? Как се чувствам? Откъде знаете, че аз съм капитан Уорингтън? Все още сте с шапка, сър. Офицерът понечи да пипне шапката си, но боцманът задържа ръката му. Не дайте, сър. Главата ви кърви и шапката ви е залепнала за нея. Само след 15 минути ще бъдете в болницата. Лекарите и сестрите там ще се погрижат за вас. Болница. Уорингтън тръсна глава, сякаш се опитваше да избистри мъглата в нея. Да, разбира се. Сан Андреас. Вие трябва да сте от Сан Андреас. Да, сър. Аз съм боцманът. Какво стана, боцман? Сандовър, искам да кажа. Уорингтън допря слепоочието си. Всичко ми е като в мъгла. Нищо чудно. Три торпеда, сър, почти едновременно. Сигурно взривът ви е отнесъл от мостика, или сте паднал оттам, но най-вероятно ви е завлякла водата, когато корабът ви е потъвал. Всичко стана за около 20 секунди. Колко от нас? Колко души открихте? Само трима, сър. Съжалявам. Господи, само трима. Сигурен ли сте, боцмане? Боя се, че е така, сър. Моят старшина свързочник. Тук съм, сър. Много добре, Хеджис. Слава Богу. Кой е третият? Штурман, сър. Има ужасна цицина на главата. А старши лейтенанта? Хеджис не отговори. Той бе обхванал главата си с ръце и я люшкаше насам натам. Боя се, че Хеджис е малко разстроен, капитане. Старши лейтенанта с червено пухено яке ли беше облечен? Уорингтън кимна. Значи той е бил. За съжаление намерихме го премръзнал във водата. Той? Да умре от премръзване? По лицето на Уорингтън пробягна усмивка. Все ни се присмиваше заради тези непромокаеми костюми. Носеше една заешка опашчица и казваше, че никакъв непромокаем костюм не му е нужен. Първият, който посрещна боцманът щом слезе от лодката, бе доктор Сингх. С него бяха Патерсън, двама санитари и двама огняри. Боцманът се зачуди какво правят огнярите на палубата, но веднага се досети, че са повикани да заместят загиналите моряци.
Фъргюсън с още двама бе действал в противопожарната команда и като нищо можеше да се окаже, че те тримата са единствените оцелели палубни моряци, всички останали бяха в надстройката по време на атаката. 5. Въздъхна доктор Сингх. Само 5. Общо от фрегатата и самолета. Да, докторе. Но и на тях не им е провървяло. Тримата са загазили здраво. Командирът изглежда по-добре, но мисля, ме неговото състояние е най-тежко. Изглежда е ослепял и е ударен в тила. Има връзка, нали, докторе? О, боже! Да, има връзка. Ще направим каквото можем. За момент, боцман, каза Патерсън. Следван от МакКинън, той тръгна към надстройката и на половината разстояние се спря. До там ли я докарахме, сър? Каза боцманът. Да се пазим да не ни чуят. Искам да кажа, че все на някого трябва да се доверим. Така е. Патерсън изглеждаше уморен. Но на много малко хора. Особено след като видях какво е там вътре в надстройката и след като открих едно-две неща. Но да караме подред. Корпусът е здрав. Няма пробойни, както предполагах. Монтираме временно рулево устройство в машинното и може би ще успеем да го свържем с мостика, който е най-малко пострадалата част от надстройката. В столовата имаше пожар, но го потушихме. Той посочи скимване грозно разкривената купчина метал пред тях. Да се молим за хубаво време. Джеймисън казва, че подпорите са толкова отслабени, че при по-силно вълнение всичко това ще се прекатури през борда. Искаш ли да влезем вътре? Дали искам? Не, но трябва. Боцманът се поколеба в нежеланието си да чуе отговора на въпроса, който трябваше да зададе. Какъв е резултатът до сега, сър? До сега сме открили 13 трупа. Той се намръщи. И парчета. Реших за сега да ги оставим там, където са. Може да има и други останали живи. И други. Открихте ли? 5. В тежко състояние, поне някой от тях. В болницата са. Той влезе пръв през разкривения вход от към задната страна на надстройката. Вътре работят два екипа оксиженисти. Става бавно. Няма паднали гради и разрушения, просто изкривени и изкорубени врати. Някои от тях, естествено, са отнесени от взрива. Като тази, например. Хладилното помещение. Е, тук поне е нямало никой. Но имаше запаси от месо, риба и други нетрайни продукти за 3 седмици. След няколко дни ще трябва да започнем да ги изхвърляме през борда. Те продължиха бавно по коридора. Хладилното е незасегнато, сър, макар че една продължителна диета от плодове и зеленчуци би била твърде непривлекателна перспектива. О, господи! Боцманът бе видял нещо в камбуза, разположен напречно на коридора към хладилното. Готварските печки се бяха килнали на една страна, но бюфетите и работните маси не бяха помръднали от местата си. Но това, което привлече вниманието на боцмана, бяха не мебелите, а двамата проснати на пода с разперени ръце мъже. Човек можеше да си помисли, че просто спят, ако не бяха тънките струйки кръв от ушите и носовете им. Нетли и Спайсър, прошепна боцманът. Не изглеждат. Мъртви ли са? Сътресение на мозъка. Край на писта, 3. Сан Андреас, писта 4. Моментална смърт, отговори Патерсън. Боцманът поклати глава и отмина. Складът за консерви, каза той. Не засегнат. Добре. Складът с напитките. Нито една счупена бутилка или пробита кутия. Той се спря. С ваше разрешение, сър, мисля, че моментът е подходящ за отварянето на склада с напитките. Поглътка ром за всеки, или поне за хората, които работят тук. Такъв е обичаят в кралската флота, когато има да се свърши подобна мръсна работа. Патерсън се усмихна, но погледът му остана сериозен. Не знаех, че си служил в кралската флота, боцман. 12 години. Изкупвах греховете си. Отлична идея, каза Патерсън. Ще бъда първият ти клиент. Те се заискачваха на усуканото, но все пак проходимо стълбище към следващата палуба. Боцманът носеше бутилка ром и дозина чаши, нанизани на парчетел. Стигнаха до палубата с спалните помещения на екипажа. И тук гледката не бе особено приятна. Коридорът се бе извил в формата на буквата S, а подът бе станал на вълни.
В предния край работеха две групи оксиженисти, атакуваха две изкорубени врати. В тясното пространство между горната площадка на стълбището и мястото, където работеха хората, имаше 8 врати, 4 от които висяха на пантите си като пияни и 4, вече отворени с помощта на горелките. Обитателите на 7 от помещенията бяха все още вътре, всичко 12 души. В 8-та каюта завариха доктор Синклер, който тъкмо поставяше инжекция морфин на един ранен в съзнание, съзнателност, която се изразяваше в неадресиран до никого неразбираем монолог. Как е, Чипс? Попита боцманът. Чийс Рафърти бе корабният дърводелец. Умирам. Той зърна бутилката ром в ръката на боцмана и лицето му се проясни. Но бих оздравял доста бързо, ако... Този човек няма да умре, каза Синклер. Има най-обикновена фрактура на пищяла, това е. Никакъв ром, комбинацията от морфин и ром няма да му се отрази добре. По-късно. Той се изправи и направи опит да се усмихне. Но аз не бих отказал една глътка, боцман, и то по-голяма. Имам нужда, наистина. Измъченото му бледо лице само потвърждаваше думите му. Нищо в кратката медицинска практика на доктор Синклер не бе го подготвило за такива изпитания. Боцманът му наля щедро. Наля на патерни на себе си и подаде бутилката и чашите на хората с оксижените и двамата санитари, които омърлушено приготвяха носилки за ранените. При вида на рома очите им светнаха. На горната палуба бяха офицерските жилищни помещения. Щетите там бяха по-малко. Патерс се спря пред първата каюта. Вратата й бе изкорубена навътре. Каютата изглеждаше така, сякаш в нея бе вилнял някой луд с тежък ковашки чук в ръцете. Боцманът знаеше, че това е каютата на Патерс. Не обичам много да стоя в машинното, сър, но понякога изглежда и това си има своите предимства, каза боцманът. Той погледна в празната и учти толкова опустошена каюта на втория механик от среща. Добре, че Ралсън го няма тук. Къде е той, сър? Мъртъв е. Мъртъв е, повтори бавно боцманът. Когато паднаха бомбите, той бе в моряшката туалетна и оправяше онова късо съединение. Наистина съжалявам, сър. Той знаеше, че Ралсън беше единственият близък приятел на Патерсън на борда. Да, промълви Патерсън. Той има млада жена и две деца, още бебета. Боцманът поклати глава и погледна в следващата каюта, заемана от втория помощник. Добре, че мистър Ролингс не е тук. Не, не е тук. Той е горе на мостика. Боцманът го погледна, обърна се и влезе в капитанската каюта на среща, която изглеждаше почти непокътната. Той се приближи до шкафа на стената, извади ножа си, разгъна шилото и пъхна върха му точно под ключалката. Нахълтваме с злом, а боцман? В гласа на главния механик се долавяше недоумение, но не и укор. Той познаваше МакКинън достатъчно добре, за да си помисли, че боцманът би направил нещо без основателна причина. И с злом се влиза през заключени врати и прозорци, сър. А моето е просто вандалщина. Вратичката се отвори, боцманът бръкна вътре и извади два пистолета. Флотски колт 45. Разбирате ли от оръжия, сър? Никога през живота си не съм държал такова нещо. Ти сигурно знаеш повече от мен за пистолетите и рома. Поназнай вам нещичко. Натискате и това лостче и освобождавате предпазителя. Това е всичко. Той погледна разбития шкаф, после пистолетите и поклати глава. Мисля, че капитан Боуен не би имал нищо против. Не, не би имал, а няма. Боцманът внимателно постави пистолетите на капитанската маса. Искате да кажете, че капитанът е жив? Жив е. Също и старши помощникът. Боцманът се усмихна за пръв път този ден, после погледна с укор главния механик. Трябваше да ми кажете, сър. Да. Можех да ти го кажа 10 пъти до сега. Ще се съгласиш, боцмане, че имаме да мислим за толкова неща. И двамата са в лазарета, с доста обгорели лица, но вън от опасност, поне според доктор Синг. Спасило ги е това, че са били вън, на лявото крило на мостика. Далеч от прякото действие на взрива. А как са получили тези изгаряния? Не знам. Те почти не могат да говорят.
Лицата им са целите бинтовани и приличат повече на египетски мумии, отколкото на каквото и да било друго. Попитах капитана, а той успя да измърмори само Есекс, Уесекс или неш, о подобно. Боцманът кимна. Уесекс, сър. Това са ракети. Сигнални ракети. На мостика имаше два комплекта. Възпламенили са се от удара. Дяволски късмет. Да, наистина дяволски късмет, ако питаш мен. Боцман, в сравнение с късмета на всички останали в надстройката. Той вече знае ли? Едва ли сега е моментът да му кажем. Но той настойчиво повтаряше още една дума. Сигнал, сигнал или нещо такова. Непрекъснато. Може би бълнуваше, може би не съм го разбрал. Само устните им не са покрити с бинт, но и те са лошо обгорели. И разбира се, са натъпкани с морфин. Сигнал. Сещаш ли за какъв сигнал става дума? В момента не. На прага се показа един от огнярите, млад и дребничък. В средата на 20-те си години Мак Криман бе доста неприятно човече, вечно с дъвка в устата, намръщен, груб и неподбиращ думите си. В момента обаче полагаше усилия да се държи прилично. Там долу е направо ужас. Като кърваво гробище. Морга, Мак Криман, морга. Каза Патерсън. Какво искаш? Аз. А, нищо, сър. Джеймисън ме изпрати. Каза, че телефоните нещо не работели и че ще ви трябва куриер. Искаш да кажеш втория механик, нали, Мак Криман? Патерсън погледна боцмана. Много умно от страна на втория механик. На нас в машинното не ни трябва друго, освен да измайсторим временния рул. А на палубата, боцман? Двама наблюдатели, макар че един бог знае какво ще наблюдават. Двама от вашите хора, сър, двамата санитари, моряк Фъргюсън и Каран. Каран разбира от шиене на платна. Не му завиждам на задачата, но ще му помогна. Каран знае какво ще му трябва. Предлагам да разчистим моряшката палуба, сър. Нашата морга. Да, сър. Чули, Мак Криман? Колко души? 8, сър. Така. Двама наблюдатели. Двама моряци да донесат брезент и всичко необходимо. Другите 4 да почистят моряшката столова. Не го казвай направо на тях, защото ще те изхвърлят през борда. Кажи на втория механик и той ще им нареди. Като свършат, да ми докладват тук или на мостика. И ти също. Изчезвай. Мак Криман излезе. Боцманът посочи двата колта на масата. Чудя се какво ли си е помислил Мак Криман. Нищо. Джеймисън е избрал най-подходящия човек, Мак Криман е корава глава и не е по тънките чувства. Ирландско-шотландско семейство от мордеите на Глазгоу. Лежал е в затвора. Всъщност, ако не беше войната и до сега щеше да си е там. Боцманът кимна и отвори друго малко чекмедже, чието ключ си беше на мястото. Това бе шкаф за напитки, облечен отвътре с кадифе. Мак Кинан извади бутилка ром и я сложи на койката на капитана. Мисля, че капитанът няма да има нищо против, каза Патерсън. За санитарите, които ще мъкнат носилките? Да, сър. Боцманът започна да отваря чекмеджетата на капитанската маса и намери каквото търсеше в третото от тях, две подвързани с кожа папки. Подаде ги на Патерсън. Молитвеник и погребална служба, сър. Обаче трябва да намерим някой, който да я прочете. Господи, аз не съм свещеник, боцман. Не сте, но сте командирът. Господи, повтори Патерсън. Той постави почтително папките на масата на капитана. Ще ги прегледам по-късно. Сигнал. Бавно произнесе боцманът. Нали това повтарял капитанът? Да. Насочващ сигнал, това е, което е искал да каже. Трябваше да се сетя по-рано. Но тъкмо за това капитан е мистер Боуен, а не аз. Как смятате, че ни е засякал кондорът в тъмното? Е, добре, атаката беше на разсънване, но трябва да е следвал курса ни още през нощта, откъде е знаел къде сме. Подводница. Не. Ехолотът на Андовър щеше да я засече. Боцманът повтаряше думите на капитан Боуен. Аха. Кимна Патерсън. Насочващ сигнал. Нашият саботьор. Невидимко, както го нарича мистър Джеймисън. Значи не само е човъркал електрическата инсталация, ами е изпращал и сигнал. Насочващ сигнал.
Самолетът е знаел къде сме с точност до сантиметър. Не знам дали Кондор е съоръжен с уред за приемането на такива сигнали, не разбирам нищо от самолети, но това е без значение, тъй като сигналът е могъл да бъде прихванат от фьорда Алта и координатите ни да са били напредадени на Кондор. Прав си, боцмане, Патерсън погледна двата пистолета. Един за мен и един за теб. Ако наредите, сър. Не се прави на луд. На кого друг да ги дадем? Патерсън взе единия. Никога през живота си не съм държал подобно нещо в ръцете си, какво остава да съм стрелял. Но бих могъл да дам един изстрел. Само един. Яс, сър. Вторият помощник Ролингс лежеше до штурвала. Причината за смъртта му бе очевидна, къс метал почти го бе обезглавил. Къде е рулевия? Попита боцманът. Жив ли е? Не знам. Не знам кой е бил на вахта. Може би Ролингс го е пратил за нещо. Но освен капитана и старши помощника, тук имаше още двама оцелели, Макдиган и Джонс. Макдиган и Джонс. Какво са правили тук? Изглежда, че мистър Кенет ги е повикал и поставил на крилата като наблюдатели. Предполагам, че тъкмо за това са оживели, също както капитан Боуен и мистър Кенет. Те също са в болницата. Зле ли са ранени? Не. Просто шок. Боцманът излезе на лявото крило, следван от Патерсън. Крилото не бе пострадало, никакви огънати железа. Боцманът посочи някога сивата, но сега обгоряла метална кутия, прикрепена точно под козирката. Горната и една от страничните и страни бяха отнесени от взрива. Тук стояха ракетите УСХ, обясни боцманът затворена двойна ъглова скоба, върнаха се вътре, боцманът тръгна към радиорубката. Плъзгащата се врата липсваше. На твое място не бих гледал, каза Патерсън. Но хората от екипажа ще трябва да го видят, нали? Радистът Спенсър лежеше на пода, но бе трудно да го разпознае човек. Представляваше просто каша от кости, плът и кървави дрипи. Ако не бяха дрехите, макар и разкъсани, можеше да бъде взет за труп на някакво животно. Маккинън се извърна и Патерсън видя, че силно загорялото му лице е пребледняло. Първата бомба трябва да е избухнала точно под него, каза боцманът. Господи, никога не бях виждал подобно нещо. Ще се погрижа за него. А третия помощник Бейтсман? Знам, че той беше на вахта. Къде може да е, сър? В штурманската рубка. Не те съветвам да влизаш и там. Бейтсман бе разпознаваем, но само толкова. Седеше на стола си, опрял гърди на масата, това което бе останало от главата му, лежеше върху пропитата с кръв карта. Маккинън се върна на мостика. На роднините им едва ли ще им стане по-леко, като научат, че са умрели без да се мъчат. И за тях ще се погрижа аз. Не мога да искам такова нещо от хората. Той погледна напред през потрошените предни стъкла на мостика. Поне няма да имат вече нужда от въртящото се наблюдателно стъкло, помисли си той. Вятърът се обръща от към изток, каза той разсеяно. Ще докара още сняг. Поне ще ни скрие от вълците, ако има такива наоколо. Мислиш, че може да се върнат и да ни довършат? Шефът трепереше неудържимо, но само защото беше свикнал на топлината в машинното. Температурата на мостика бе около 6 по Фаренхайт, около минус 5, а вятърът духаше с постоянна сила от 20 бала. Кой знае, сър? Но не мисля. Дори само един от ония Хайнкели можеше да ни довърши, ако искаше. Също и кондорът. Ако питаш мен, той почти успя да го стори. Зная, че един кондор обикновено носи 250 килограмови бомби. Серия такива бомби, 3-4, биха ни изпратили на дъното. Даже и две биха били достатъчни да сринат над стройката в морето, а не само да я изтърбушат. Пак кралската флота, а, боцман? Познавам различните експлозиви, сър. Тези бомби не бяха повече от 50 килограмови. Не мислите ли, сър, че имаме да зададем доста интересни въпроси на командира на Кондор, когато дойде в съзнание? С надеждата да получим някои интересни отговори, така ли? Включително и отговора на въпроса защо е бомбардирал един болничен кораб. Може. Какво искаш да кажеш с това може? Има вероятност, макар и малка, да не е знаел, че бомбардира болничен кораб. Не ставай смешен, боцман. Разбира се, че е знаел.
Колко голям трябва да е червеният кръст, за да го видиш? Не се опитвам да го оправдавам, сър. Гласът на МакКинън прозвуча малко рязко и Патерсън се намръщи, но не на боцмана, а на факта, че боцманът никога не би си позволил такъв тон без причина. Още не бе съмнало добре, сър. Като гледаш отгоре, предметите изглеждат още по-тъмни, отколкото на морското равнище. Достатъчно само да се качите на Марса, за да се убедите. Тъй като Петерсън никога не се беше качвал на Марса, той не беше подготвен да спори с боцмана. И тъй като е приближавал откъм кърмата, нямало е как да види знаците по страните на корпуса, а понеже е летял твърде ниско, не е могъл да види също так да и червения кръст на предната палуба, над стройката му е пречила. Ами червения кръст на задната палуба. Въпреки, че не беше напълно съмнало, трябва да го е видял. Едва ли, през всичкия пушек, който бълвахме. Тук си прав. Възможно е. Той не беше убеден и нервно наблюдаваше боцмана, който въртеше безполезния штурвал, разглеждайки нактол за звезда и резервния компас, безнадежно потрошени. Трябва ли още да стоим тук? Попита Патерсън, за сега няма какво да правим, а и умирам от студ. Предлагам да отидем в капитанската каюта. Тъкмо щях да предложа същото, сър. Температурата в кабината бе около нулата, но бе доста по-топло, отколкото на мостика, освен това тук не духаше. Патерсън нетърпеливо се приближи до шкафа с напитките и извади бутилка скоч. Щом ти можеш, мога и аз. По-късно ще обясним на капитана. Не обичам ром, а имам нужда от една глътка. Против пневмония. Нещо такова. Ще пинеш ли? Да, сър. Студът не ме плаши, но ми се струва, че ще имам нужда от малко скоч за следващите 1-2 часа. Мислите ли, че ще успеят да оправят управлението, сър? Възможно е. Поне временно. Ще кажа на Джеймис да се заеме с това. Не е толкова важно. Зная, че всички телефони са вън от строя, но могат да бъдат възстановени за кратко време, също и временния рул в машинното. Ремон, Нактоус, стоика за компас Мор, БПР. Та на електрическата инсталация също няма да отнеме кой знае колко време, трябва само да се прокарат няколко кабела тук-таме. Лошото е, че не можем да се захванем с каквото и да било, преди да разчистим тук. Патерсън изпина веднъж половината от съдържанието на чашата си. Не можем да управляваме Сан Андреас от мостика. За 2 минути замръзнах, а 15 биха били достатъчни за който и да е да пукне от студ там. Не можем да управляваме кораба от друго място, съгласен съм, че проблемът е в студа. Ще закрием прозорците с шперплът. В дърводелската работилница им колкото щеш. Как да гледаме през шперплът? Можем от време на време да си показваме главите през вратите към крилата, но по-добре да оставим отвори в шперплата. Чудесно, каза Патерсън. Скочът очевидно бе раздвижил кръвообращението му. Трябват ни стъклари прозорци, а нямаме нито едното, нито другото. Не ни трябва стъклар. Няма нужда да режем стъкло и да поставяме прозорци. При електротехниците сигурно има колкото щеш ролки колибка изолирбънт. Имаме изолирбънт стотици мили, но нямаме прозорци. Не ни трябват прозорци. Трябва ни само стъкло. Знам откъде можем да вземем. Всичките онези чудесни шкафове и табли в болницата. Аха. Но как ще ги вземем оттам? Предполагам, че сестра Морисън няма да ви откаже. Патерсън се усмихна, нещо твърде необичайно за него. Всъщност, капитан съм аз, макар и временно, нали така? Да, сър. Но не желая да съм там, докато я сковавате във вериги. Това са дреболии. Има 3 твърде сериозни въпроса. Първо, радиото е купчи на метал за вторични суровини. Не можем да се свържем с никого и никой не може да се свърже с нас. Второ, компасите са вън от строя. Спомням си, че имахме и жирокомпас, но той така и не проработи, нали? Най-лошото е обаче положението с навигацията. С навигацията ли? Нима това може да е проблем? Да се придвижиш от точка А до точка Б е сложна задача. Имаме, т.е. имахме, 4 офицери-навигатори на борда. 2 от тях са мъртви, другите 2 са в бинт от главата до петите, като египетски мумии, както сам казахте.
Капитан трети ранг Уорингтън би могъл да управлява кораба, но е сляп, и съдейки по погледа на доктор Синг, завинаги. Боцманът млъкна за миг, после тръсна глава. И за капак на всичко, штурманът на Андовър е на борда ни, но има мозъчно сътресение или е в някаква кома, трябва да питаме доктор Синг. При такива карти един играч на покер би се застрелил. Четирима навигатори, които не виждат, а ако не виждаш, не си в състояние да управляваш кораб. Ето защо загубата на радиото е толкова фатална. На 100 или 200 мили не може да няма някой британски кораб, който би могъл да ни изпрати свой навигатор. Можете ли да управлявате кораб, сър? Аз. Патерсън беше оскърбен. Аз съм механик. А ти, Маккинън, нали си моряк? И имаш 12 години служба в кралската флота. Дори и 100 години да съм служил в кралската флота, все тая. Бях старшина на торпедна установка. Ако трябва да се изстреля торпедо, да се спусне подводна бомба, да се взриви мина или да се оправи дребна повреда в електричеството, аз съм насреща. Но ако ми тикнете в ръцете секстант, едва ли ще отгадна какво е. Термини като снемане височината на Слънцето, Луната или звездите, ако изобщо съществуват, нищо не ми говорят. Чувал съм и думи като девиация, вариация и деклинация, но по-скоро бих проговорил гръцки, отколкото да обясня какво означават. Имаме малък ръчен компас на моторната спасителна лодка, която спуснахме днес, но той не върши работа. Той е магнитен, но не може да ни послужи, тъй като знам, че северният магнитен полюс въобще не съвпада с географския, а е на около 1000 мили от него. Първо Римско Канада, остров Бафин или някъде там. Във всеки случай, на тези ширини магнитният полюс е по-скоро на запад, отколкото на север. Боцманът от Пиглътк скочи и погледна Патерсън на дръба на чашата си. Шеф Патерсън, ние сме загубени. Хубаво утешение, Патерсън гледаше замислено чашата си. После попита без особена надежда, дали няма да можем да хванем слънцето по обед. Така ще разберем на къде е юг. Като гледам времето навън, струва ми се, че няма да можем дори да го зърнем. Но дали слънцето тук е в зенита си точно в 12 часа по нашите часовници? Да допуснем, че сме в средата на Атлантическия океан, където може би наистина се намираме, и знаем на къде е юг, би ли ни помогнало това да намерим Абърдин, за където пътуваме, доколкото знам. Хронометърът също е вън от строя, но това е също без значение, тъй като и да беше изправен, не бих могъл по никакъв начин да свържа показанията му с географската дължина. Но дори и да знаехме със сигурност на къде е юг, тук е тъмно 20 часа от 24, а автопилотът е повреден като всичко останало на мостика. Нямаше, естествено, да се въртим в кръг, ръчният компас би предотвратил това, но така или иначе, нямаше да знаем в каква посока се движим. Ако исках да открия някаква надежда, боцмане, щях да знам къде да не я търся. Би ли било от полза, ако знаехме приблизително къде се намираме? Да, но всичко, което знаем, е, че сме някъде на север или северозапад от Норвегия. В един участък от може би 20 000 квадратни мили море. Има само две възможности, сър. Капитанът и старши помощникът сигурно знаят къде сме се намирали. Ако са в състояние да ни кажат, без съмнение ще го сторят. Велики Боже, ами разбира се. Как не се сетихме до сега? Защо казваш ако са в състояние? Нали преди 20-ина минути капитан Боуен говореше? Това беше преди 20-ина минути. Нали знаете колко полезни са изгаренията? Доктор Синг сигурно им е дал обезболяващи средства, от които понякога се губи съзнание. Каква е другата възможност? Штурманската рубка. Мистер Бейтсман работеше върху някаква карта, моливът все още беше в ръката му. Ще отида аз. Патерсън се намръщи. Да, най-добре ти да идеш. Не забравяйте за невидимко, сър. Патерсън докосна скрития под гащеризона му пистолет. И за погребалната служба. Патерсън погледна с отвращение подвързаната с кожа книга. А къде да оставя това? На операционната маса? В болницата има 4 празни кабини, сър. За възстановяващи се болни. В момента такива няма. Аха. Добре тогава, 10 минути. Боцманът се върна след 5 минути, шеф-механикът,
След 15, бе обхванат от дълбоко униние. Нищо ли, сър? Нищо, по дяволите. Ти беше прав. Дал им е силно приспивателно и ще минат часове, преди да се събудят. А ако изобщо почнат да се будят, доктор Синг казва, че ще ги приспи отново. Опитвали се да разкъсат превръзките по лицата си. Увили и пръстите им в бинтове. Докторът казва, че човек дори да е в безсъзнание, пак може да се опита да раздере превръзката си, ако го дразни. Във всеки случай, ръцете им също били обгорени, не много, но достатъчно за да се оправдае бинтоването. Има тремъци за връзване на китките на ръпете към леглото. Да, доктор Синг ми каза. Но смята, че капитан Боуен не би се зарадвал особено, когато дойде на себе си и се види свързан на собствения си кораб. Между дерегото, изчезналият рулевия Хъдзън. Счупени ребра, едно от които е пронизало белия му дроб. Докторът казва, че състоянието му е тежко. А ти какво откри? Аз нищо. До мистър Бейтсман намерих една линия и си помислих, че вероятно е нанасил курс отворена двойна ъглова скоба. Не разбра ли нещо от картата? То не беше вече карта, а един окървавен парцал. Трета глава. Валеше силен сняг и духаше пронизващ източен вятър, докато погребваха своите мъртви в почти стигийския сумрак на ранния следобед. Осветление имаше, защото саботьорът, вероятно повече от доволен от резултата на своята сутрешна дейност, отдъхваше върху лаврите си и палубните прожектори работеха отново, но в снежната виелица светлината изглеждаше слаба, колеблива и почти безполезна, служеше само колкото да подсили приликата на погребвалите с вампири, заети с зловещата си задача и призрачния вид на дозината покрити с сняко печелени. С фенерче в ръка, шеф-механикът Патерсън четеше опелото, но със същия ефект би могъл да чете последните цени на стоковата борса, тъй като нищо не се чуваше. Един по един, мъртвите, увити в брезентови чували и с тежести на краката, се плъзгаха по наклонената дъска изпод националното знаме на Великобритания и мълчаливо изчезваха в ледените води на Баренцово море. Нито фанфари, нито последна тръба в памет на загиналите от търговския флот, единственият реквием бе самотното и печално свирене на вятъра през обледените въжета и зайналите по надстройката дупки. Треперещи от студ, посинели и побледнели, участниците в погребението се върнаха в единственото сравнително топло помещение на Сан Андреас, където можеха да се съберат повече хора, пространството между отделенията и кабините в болницата, което служеше за хранене и почивка. «Много сме ви задължени, мистър МакКинън», каза доктор Синг. Той също бе присъствал на погребението и зъбите му все още тракаха. «Толкова бързо и добре се справихте с тази, вярвам, твърде неприятна задача». Взех шестима доброволци, отвърна боцманът. За тях бе по-трудно, отколкото за мен. Не беше нужно да обяснява какво бе искал да каже. Всички знаеха, че каквото и да е било по-трудно за когото и да било, отколкото за този несломим шетландец. Той погледна Патерсън. Имам едно предложение, сър. Предполагам, пак почерпено от опита ти в кралската флота? Не, сър. По-скоро свързано с океанския риболов. Както и да е, достатъчно близо е, в тези води ловят риба арктическите траулери. Предлагам тост за покойните. Одобрявам, и то не по традиционни или сантиментални причини, зъбите на доктор Синг продължаваха да тракат като кастенети. По-медицински. Не знам как е при вас, но моите червени кръвни телца имат нужда от помощ. Боцманът погледна Патерсън, който кимна одобрително. МакКинън се обърна и погледна дребничкия луничав младеж, който се навърташе на почтително разстояние. Уейланд. Уейланд бързо се приближи. Слушам, мистър МакКинън, сър. Отидете с Марио до склада с напитките. Донесете няколко бутилки. Слушам, мистър МакКинън, сър. Веднага, мистър МакКинън, сър. Боцманът отдавна се бе отказал от опитите си да накара Уейланд да се обръща към него по друг начин. Няма нужда, мистър МакКинън. Имаме запаток, каза доктор Синг. Медицински, естествено. Разбира се. Доктор Синг се загледа към отдел вашия се към камбуза Уейланд. На колко години е това момче? Твърди,
че е на 17 или 18, и самият не знае точно. Но и в двата случая послъгва ми се вярва вече да се бръсне. Край на писта. 4.